Започваме с, не знам дали е дългоочакване или не, темата за Oracle, за девелопери. Една сериозна тема, която обаче ще разгледаме само така на начално ниво. Имаме много да си говорим и много да ви показвам. Като разбира се, както знаете, формата на нашите обучения не е просто слушане, а е правене. Така че всеки от вас, надявам се, ще успее да си инсталира Oracle, с SQL девелопера, ще напише някоя друга заявка, ще направи някоя друга таблица, ще изписува 2-3 пъти, може би повече и най-накрая ще успее да си върже Oracle с Java, с C-Sharp и въобще да види как работи тази технология. Преди да започнем, урок или обучение не е за абсолютно начинаещи. Под абсолютно начинаещи имам предвид човек, който е ползвал компютър на ниво чат и поща, нали, да дойде тук и да учи. Значи, очакваме да имате някаква представа от база данни, поне да сте чували там таблички, връзки, заявки, някакви такива неща, какво е колона, какво е таблица, чак такива неща няма да обясняваме. Очакваме да имате идея долу-горе, че SQL съществува и че може да се пишат там някакви команди, дето изкарват някакви неща от базата и да имате идея от корене, защото и това няма да го обясняваме. Примерно как се прави for цикъл и такива неща. На това ниво, ако сте, всичко е окей. Тая тема е прекрасно допълнение към тех модула, който мина сега, който е към края си в момента. В софтуни е прекрасно допълнение и към курсовете по база данни в софтуни, защото доколко знам, там не е планирано да се учи Oracle, планирано е да се учи SQL Server, MySQL и MongoDB. Oracle е още една база данни. Сериозна, голяма, ползва се от така големи фирми. И така, какво ще разгледаме долу-горе, какво представлява Oracle, как се инсталира Oracle 12c. Тук има някои особености, защото това е голяма система, има много опции, много неща, с които ако искаме да ни станат нещата, трябва да се съобразим. След това ще видим как се инсталира SQL Developer. В типичния за Java света стил той няма инсталатор. Ами копва се, правят се шорткъти, селектват се там някакви настройки. След това ще разгледаме как се правят схеми и таблици. Ако някой е барвал SQL Server Management Studio, ще види, че може и да е по-трудно от него. След това, накратко, ще минем през езика SQL. Може би ще направим една-две почивки. Разбира се, ви ще казвате, доколко знам 12.30 имаме да обядваме. След това малко Select, Insert, Update, Delete. Ще видите поредната особеност на Oracle, че всичко работи в транзакция. Не е AutoCommit режима, както е при другите бази. При MySQL правиш промяна в таблицата и тя веднага се случва. При Oracle правиш промяна в таблицата, тя се записва в една транзакция и докато не комитниш и не потвърдиш промените, нищо не се записва. Ще видите, че това е интересно, различно от, пак казвам, предполагам да сте ползвали по някакъв начин база данни. Я да проверим колко хора са бутвали база данни. Половината, колко хора изобщо нямат идея какво е база данни. Имат идея повече. Добре, това е добре. След това ще разгледаме много набързо един език PLSQL, Programming Language for SQL. Или това е как да правим процедури, функции, тригери и такива неща, но много набързо, защото наистина материята е обемна. И най-накрая ще се поиграем да чувъркаме в Oracle при C-Sharp и Java. Ще видим там какви драйвери се инсталират, какви провайдери. Има си технологии, нали, за тая работа. И така, ще мина по-накратко с теорията. Великият Oracle 12c, най-голямата, да наречем, скъпа база в България, в света, която се ползва от финансовия сектор и т.н. 12c е последната версия. Тя Oracle ни релизват много начесто. В момента сме на 12.1, демек 12c. Първи сервис пак, нали, нещо такова. Може да си представите. Много стара база, което има и плюсове и минуси. Плюсовете е, че аз съм учил 99-та година. Това, което научих 99-та година, в момента си го ползвам съвсем без да се е променил. Може да сметнете колко е стара тая база. Не знам, може да има тук някакви задата, които не са били родените по това време. Но аз тогава учих Oracle по един стар учебник за PLSQL
И мога да кажа, че този учебник, ако сега ви го дам, едно към едно всички примери ще тръгнат. Тоест толкова стара база е. 60 и някоя година мисля, че е правена. Тя е, между другото, ще видите, че това носи легаси. Например, че всички идентификатори ги пишат с главни букви. Познайте защо. Защото е работила на компютри, които не са имали малки букви. Въобще не са съществували. Аз съм работил на правец 8.2, там малки букви нямаше. Просто няма такъв символ в шрифта, в азбуката на клавиатурата. Няма, има само главни букви. Значи, там програмирането беше, все едно пишеш SMS-и, нали? Не съм чак толкова дър, че съм ползвал перфокарти, но може да сте виждали в някои музеи. Там, от тия времена е тръгнал Oracle и те са го апгрейдвали, правили и т.н. И това носи обаче много легаси. Тоест много стари неща, които са натрупали и те не искат да ги променят, за да не щупят старите системи. Нали? Разбирате, вие имате една кола, която върви от 10 години в някаква банка там в едно мазе и ако я апгрейднеш на новата версия, тя ще спре. Никой не иска това и затова те много внимават при промените. И така, какво е Oracle? Oracle е така една от най-водещите база данни в света. Ще кажете им, що не я ползваме всеки ден, като е толкова велика. Отговор е много простичък. Скъпа и сложна. Това е причината. Скъпа, в смисъл, по едно време струваше 1 долар на мегахерц. Значи, ако имаш 8 процесорна машина, по 3 гигахерца, 24 гигахерца, 24 хиляди долара, ти е лиценз. Нали, груба, някаква много груба сметка ви дам. Естествено има различни лицензионни схеми. Сега ще видите още едно изненадващо нещо. Всички продукти на Oracle от А до Я, отивайте и ги теглите безплатно. Това е много странно. Продукт, който струва 50 000 долара, отиваш, кликаш, цък, излиза ти един лиценз, пише това е скъпо нещо. Можеш да го изтеглиш, но да знаеш, че ако го ползваш за, нали, в продакшн си нелегален. И оттам нататък си го теглиш. Защо има такава политиката? Защото те работят чрез партньори и всеки един партньор, който продаде един лиценз за Oracle, взима половината. Тоест, ако аз намеря една фирма, клиент при някоя банка и им продам Oracle, половината от парите за лиценз отиват при мен. Нали сеща как една софтуерна фирма ще иска да продаде нелегален Oracle на някого и да загуби 25 000 долара? Нали? И това говорим за един сървър. Нали? Ако говорим за по-големи системи, там стават 6 цифрени сумите и 7 цифрени по някой път. Тоест, това е голяма система, сложна, за големи проекти. Под големи проекти говорим за терабайти, ексабайти, пентабайти и такива огромни количества данни. Такива системи общо взето са правени да работи сървъра, да го пуснеш и да не го спираш 10 години. 10 години този сървър не спира. Хардуера, нали, да кажем, е сериозен, нали, всичко е дублирано, процесори, видеокарта, мрежови карти и така нататък с hot swap. Т.е. като ти изгори хард диска, го подменяш с нов, без да спираш машината. Като ти изгори процесора, го променяш с нов, без да изгори. Другият въпрос е, че повечето процесори по 10 години си работят без проблем. Нали? Но всичко се случва. Така че говорим за една индустрия, която е малко позната в България. Що? Защото България няма големи системи. Големи системи имат телекомите, тук там е някоя банка, МВР-то, долу-горе това е. Нали? Ето, примерно, може да направите проста сметка. В МВР-то, примерно, системата за паспортите рънва Oracle. Това го знам, защото знам човека, който ги е правил и знам, че той е Oracle специалист, т.н. И той ме разправя, вика, тя цялата база се събира на един хард диск, смешна работа. Цялата база за всички лични карти, някога издавани, паспорти и т.н. в България. Всички снимки на хората, които, нали, там документи, кой си сменял имената, кой влезал в брак и си нещо му се променило в паспорта. Цялото това нещо няма терабайт. Смешна работа. Един хард диск. И всъщност и той разправя, пич, ние в България нямаме големи системи. Защото вика същото нещо в щатите, сметни колко човека има. Нали? Ако сложим, че имаш по 20 мегабайта информация на човек, по 7-8 милиона можеш да го сметнете колко е българската база. И ако го завъртиш в Китай по 1 милиард, там стават други. И така,
Да, Oracle е Enterprise база данни. Какво значи Enterprise? Значи, че е правена за големите корпоративни нужди, което означава, че това не е да си направите сайтче с блокче. И затова и не е толкова позната. Нали? PHP и MySQL ще ви дадат във всеки хостинг, WordPress работи с MySQL и това е най-добрият начин за него. Но ако правите голяма система, където имате 10 милиона потребители, където не може да си позволите по никакъв начин да се изгубят данни, трябва да се ползват големи провайдери. Oracle се водят лидера в Enterprise системите, правена е за големи бази данни, с много голяма надежност, наистина надежността е едно от най-добрите качества и съответно като всяко Enterprise нещо е дървено. Просто е дървено. Тоест, то е правено да си наемеш скъпо платени администратори, специалисти, за да могат да ти го направят. Първият път, когато аз инсталирах Oracle за Linux, на 14-я час тръгна. 14 часа ми отне. Вярно, аз не разбирах много, но трябваше да се пачва кърнела, трябваше да се рекомпилират едни библиотеки, трябваше да се ресолват едни dependency конфликти. След това се оказа, че трябва да инсталираш графична среда, за да пуснеш инсталатора, който е на Java с графика. След това трябва да махнеш графичната среда, защото аз исках Oracle на конзолата, нали? 14 часа ми отне на мене. Но беше отдавна, беше 2000-та година, мисля, че. И така, общо взето в Oracle се поддържа всичко, което е от дейтабейс света. При тях е лесно, защото ако нещо им липсва, взимат някоя фирма, купуват я и го добавят. Примерно нямаха in-memory база данни, ми купиха някакви там. Сложиха, нямаха клауд, купиха някакви други, добавиха. И така, в смисъл, те разполагат с много пари. По едно време Oracle беше най-богатата фирма в света. Сега не е така, но имаше такъв момент. Нали? Преди появата там на разните му Тесли и подобни неща. Не само най-богатата IT фирма, а въобще най-богатата фирма въобще в света. 2001 година, мисля, че. След това обаче тръгнаха надолу, но не си мислете, че са много велики. Те са страшно добри продавачи и страшно, в смисъл, имат си добре измислен бизнес модел, който работи. И така, Oracle има и безплатна версия, но не знам за какво ще ви трябва, честно казано. Защото ви може си ползвате платените версии безплатно. Имам предвид, че те нямат key за регистрация, те нямат такива неща. Регистрираш се в Oracle.com, отиваш да даунлоуд и дърпаш каквото си искаш. Най-високата версия. Естествено, нямаш право, нали, легално да го ползваш. Те не те преследват дали си пират или не, защото знаят, че всеки, който продаде Oracle, печели половината от парите. И никой не иска да не го продаде на клиента, защото гори с много пари. И така, това е интродакшна за Oracle. Сега ще минем през инсталацията. На флашката, която ви раздадох, надявам се, минала през повечето хора, има няколко файла. Единият файл е Oracle 12C64. Предполагам, че ви е 64 битов Windows. Сега, ако някой е под Linux, това е друга тема. Има ли някой тук? Всички сте на Windows. 64 битов? 32 битов? Ами, за 32 битовия ще трябва да теглиш нещичко. Добре, за тези, които имат да теглят, това пък не ми беше хрумнало. Просто, сори. Значи, пишете, да кажем в Google. Oracle 12C32 бит. Има ли една флашка? Има, да. Ето. Фана. Добре. Така. Тук са дадени два файла, аз съм ги мърджнал. Това е нормалното 12C. Аз ще обясня, има и по-лека версия, ако на някой има много стар компютъра, в смисъл няма памет процесора, бе, стара машина от преди 10 години, да не слага тази последната версия, защото е много тежка, има улекотена версия, нарича се Oracle Express. Но Oracle Express е на 6 години. Малко е старичък. Така. Някъде трябва да има и 32 бит. Win64. Ми аз не знам дали има 32 битов Oracle. Това пък не ми е хрумвало. Може и да няма. Пише Win64. Хикс64. А, 32 бита, ама това е клиента. Има 11.32 бита, обаче 12 няма. Ами да, явно са решили, че 2015 година и нататък
32-битови, нали, операционни системи няма, то причината е много проста. 32-битовите операционни системи могат да поддържат до 4 гигабайта RAM, което за база данни е смешно. Виж, 4 терабайта е друго нещо. До 4 га... Ами да, в смисъл, един нормален сървър почва от 256 гигабайта RAM, говоря за RAM. Примерно на SoftUniBG сървъра с 256. Телефона ви има 32 га. В смисъл, нали, къде отиваме? Добре, от тук се тегли, ще ви поиска регистрация. Това е, за да, нали, да ви имат. И така, аз ще мина първо през слайдовете, после може да ги разцъкаме нещата. Така, Oracle 12C, като пуснете инсталатора, или дайте, знаете ли, аз направо мога да го анзипна това нещо. И само, че то си е обемничко, защото е 3 гигабайта инстала, взема около 10, когато тръгнем. Така, дава се, създай ми и ми направи нова база данни, защото има и други варианти. След това, за по-лесно се дава, използвай Windows Security акаунтите, защото иначе трябва да правите специален юзер с разни права и такива неща. Това е вече за по-печени администратори. На следващата, тук съм пропуснал някои стъпки, които са излишни просто. Не са интересни. На следващата стъпка, най-важната стъпка е тая. Избирате къде. Трябва да е директория без интервали в нея, защото иначе се трошат всякакви неща. Oracle се пак е правен в уния времена, където, да кажем, под DOS интервал не можеш да има в името на файла. Той сега в някои файлови системи не може. Както да е, аз лично го инсталирам ето тук. В C program tilde 1, което е програм файл, само че записано без интервали. Alias към програм файл. Oracle 12C. Другото, което аз правя обикновено, е да включа Unicode за базата данни, защото иначе текстовите колони не поддържат кирилица. И трябва да ползвате nvarchar или nchar вместо char. Това между другото е особено за всички бази данни. В MySQL има такова нещо, нарича се там collation или character set и т.н. В SQL сервера има такова нещо. Най-добре на ниво инсталация, просто да мините на Unicode и да забравите за тези проблеми. Сериозно ли бе? И какво ще правим? Той не се провали деня. Не може да е corrupted. Дайте да видим при мене. Екстракт на GUT 2,6 гигабайта и сетап. Е, като се е копирал на флашката, се е изчупил. Добре, давайте друга флашка или какво да правим? Добре, аз този файл 2,6 гигабайта 2,65 нещо си. Явище сайза е той, или? Е, добре, как ще стане? Като го копвам на флашката да се изчупил. Бъглива история. Дайте друга флашка, ме съмня тази флашка да не се е нещо... защото вижте, че аз току-що го анзипнах при мене и тръгна. Тоест, ако е щупен файла, няма да тръгне и при мен. Добре. Пъхам флашка и правя една папка Oracle и в Oracle слагаме етия всичките неща. Защото наистина да го изтегли не стига, вика. Плетките да махнем. Ма те са малки. SQL сервера, той е 800. Махам го. Айде, махаме SQL сервера, минаваме на Oracle. Ти имаш друга флашка ли? Тя тая би трябвало да стане. А искаш да пробвам и на твоята едновременно, аз имам второ USB. Дайте, че то с тая зашеметяваща скорост от 6 мегабайта в секунда. Добре. Минаваме и на другата флашка. Сори, че трябва да ви губя време в това нещо. Нищо ще... Аре бе, какво се случва тук? F2 точки. Казвам New Folder.
Направим фолдър Oracle. Така. И сега от... Аз това ли дадох, бе? Анзипнатото. То ще се копира много по-бавно. Добре. Пускам инсталатора и сега ще покажа долу-горе. Първата стъпка ви дава... Така, това е инсталатора на 12C, което е последната версия. Не е много нова, на 3-4 години е. Но за Oracle това си е нова версия. В смисъл, те релизват през няколко години. И са стигнали до 12, почвайки от 60 и някоя или 70 и някоя или година насам. Така... Тук казва, искам security update, казваме не, не щем. Next, вика не си се дал имейл адреса, ти пратим security update, няма нужда смисъл. Нали? Сега за development цели, чак такива неща не ни интересуват, особено в началото. Това е повече за администратори. Сигурно знаете, че има цяла професия, database администратор, Oracle DBA се нарича. Има доста хора, които работят това нещо. Инсталатор е джавешки, бавничък е, отнема много ресурси. Въобще Oracle на стара машина от нещо от сорта на 2 гигабайта RAM, няма смисъл и да го пробвате, може би. 4-8 г RAM ще работи добре. Аре бе, какво се случва? Това ли ме бави толкова? Защото тук дадох Next. По принцип аз го инсталирах от нулата за 20 минути на моя лаптоп. Абсолютно от нулата, минавайки през всички стъпки. Не, то 14 часа беше с разучаване, нали? Ти ако го знаеш как става, пак ще стане за под час. Въпросът е, че не знаеш кое как се прави. Така. Защото под Linux там нещата са малко по-сложни. Linux има различни версии, има разни библиотеки с различни версии, които там се оцелват. Не е чак толкова простичко. Така. Конфигуриране, казваме, създай ми нова база и я конфигурирай, нали, защото още нямаме база. Казваме, че ползваме десктоп, значи в единия случай имате сървърна система или десктоп система. Ползваме десктоп система, защото нали, на лаптопа го инсталираме. Ако кажете сървърна система, но ваше лап няко ресурсите и машината става много по-трудно използваема. Разликите са там в кеша, как използва паметта и такива неща. Така. Тук ще иска да ви прави юзери, пароли и т.н. Аз избирам това последното, което ви казват, ама то може да е security проблем, просто по-простичко. Нали? Говорим тук не как се прави в реалния свят, а как се прави при вас, за да го девелопвате. Девелопърските сетапи обикновено са опростени, за да не се занимавате с труп неща. И тук вика, ама внимавай, дъра, казваме добре. И тук вече е най-интересното нещо. То ми предложи ето тая директория. Защо ми предложи тая директория? Защото видя, че на D2 точки имам най-много свободно място и реши, че там е мястото за инстал. Аз обикновено го правя C2 точки. Някои го правят C2 точки Oracle просто. Е така. Други го правят в Program Files. По принцип от Windows мястото за инсталиране на софтуера е Program Files, което се съкращава като програ 1, ако искате в него да няма интервали. Аз не можеш ли те да дам, бе? Те още по-добре. C, програ, тилда 1, Oracle. Това като го въведете и отдолу те се попълват другите неща. Ето тези. Enterprise Edition, тук нямате много избор, защото аз му казах, някъде му казах простичкия сетап. Има там възможност да изберете кое да сложи, кое не, защото то ще ви сложи бая неща. Те са много компоненти, но така и избирам Encoding Unicode. Това не го променяйте, това е името на базата, защото може да имате няколко различни бази, нали, примерно Oracle 11 и Oracle 12 едновременно, те ще имат различно именце. Това е при SQL сървъра го има, там обикновено инстанцията се нарича MSQL. Примерно. Или SQL Express, ако е експрес версията. Админската парола е запомнете. Щото ще ви трябва.
Това е паролата, с която администрирате сървъра. Паролата се едно на администраторския акаунт. Така. И ето това го изключете. Защо? Защото иначе той прави контейнер база данни, която е база данни, в която има други бази данни, които ги наследяват и т.н. контейнерска технология не ви трябва. Специално за development, за бърз старт. Това е сложно, защото след това, като инсталирате базата, трябва да напишете 36 реда на конзолата, за да тръгне нещо. Въобще. Това е за администратори. Изключвате го, много важно. И това е всичко. Там нататък. Next. Тук ще ви кажа, че паролата била много лесна. Аха. Пак ще ми кажа, че не е много лесна. Викам, добре, окей. Не е много лесна, ама дай напред. Не ще ли бе? Тук ми каза, че има инстанс с същото име вече. И затова не може. Няма, при вас няма своите Oracle 2. Казваме Next. Вика, много ви е лесна паролата. Може ли нещо да направим? След това ще провери дали всичко му е уж наред. И почва да инсталира. Я да мина направо през слайдовете, защото таман ще се копира това. Значи избирате тук, много важно, изключете контейнер дейтабейс. Това всъщност най-важното нещо, всичко останало. И да не го оцелите по същия начин, по който е при мен, не е фатално. Но ако това го направите, казвам ви, на конзолата трябва да пишете бая неща и не команди, въобще за да създадете база и т.н. Защото той прави контейнер за база. Не ви инсталира база, ви инсталира контейнер, в който може да се правят други бази и да се плъгват и т.н. Сложно. Така. И при мене мина за 20 на минути, вярно, на SSD диск с 16 грам ли съм? Те да знам с колко съм. Мисля, че има RAM 16. При вас може да мине и за по-малко, и за повече. И така. Алтернатива. Тоест, или инсталирате 12C, или 11. 11-ката обаче и липсват някакви неща. Например, няма auto-increment колони. Някой, който е ползвал база данни, знае, че може да кажем на дадена колона, че е едно число, което расте самичко. Спомняте ли си от това? Auto-increment. Примерно въвеждаш Пешо и то го номера номер 1. Въвеждаш Гошо, става номер 2. И така нататък, auto-increment на колоната. Oracle за 20-30 години не разбраха, че това трябва да го има в базата. И там се ползваха едни секвенси, които са голямата потия, но така са го направили. 11-ката е алтернатива, знам, че има и 32-битова версия, за стари машини е вариант, както и по-бързачко минава. Next, там няма какво сбъркате. Не съм разписвал стъпките, защото няма какво сбъркате. Наистина, тя е направена за така, стил Visual Studio. Next. И така. Паролите са на SIS и System. Това са двата потребителя, за които ще говорим след малко. Така. Мисля, че още се копира, да. Значи аз ще продължа да говоря напред. След това ще раздам да пуснете да инсталирате. Надявам се да успеем само с две флашки. Да ги размножим някакси. Ако някой не успее да инсталира, мога да му направя база при мене и по мрежата някакси да се опитваме да я аксесваме. Направи му е нищо сложно. И така, това нещо пуска едни сервиси. Може би знаете, че когато инсталирате някакъв софтуер, който е системен, т.е. е направен да рънва дълго време без да спира, нали, той става на сервис. Примерно, ето, да кажем SQL сервера, при мене SQL не мога го намеря, Microsoft, това са сервиси, добре ще ги пусна от другото място, Services, ето ги, Oracle-ските сервиси.
Това, което е базата, ето това е Oracle Service и името на базата. Тоест, ако сте я кръстили пешо, ще е Oracle Service пешо. Аз я кръстих ORCL. Това е дефолтното, стандартното, типичното. Е, това се нарича TNS Listener. Това е нещото, което слуша за конекции и ги насочва към базата. Сега, що са го направили на два отделни компонента, те си знаят, винаги е било така. Това са двата сервиса, които ви трябват. Той е VSS Writer, служи за бекапи, няма да го ползваме, и това служи за някакви си рекаверите, които също няма да ги ползваме. Аз искам да ви покажа, че на SQL сервера Microsoft SQL сервер аз може би имам само LocalDB и затова го няма като сервис. Няма значение, това са ви Windows сервисите, ще се инсталира още един. Общо взето, базата ви е, ви се казва by default ORCL, това е името на инстанцията, а XE е когато ползвате Express Edition. Тогава е XE. И ще се появят и ние такива сервиси, които са или в този вариант, или в някакъв такъв вариант при Express Edition. Понякога ви се появява и той Enterprise Manager, който върви на, сега ще се опитам да го пусна, на localhost на 5500. Няма да бутате там, просто го показвам, че това нещо съществува. Не, то това ви дава да браузвате базата. Чертичка M. Това е Enterprise Manager, който е флаш приложение. Технология, която отпадна отдавна, но Oracle са 5 години назад, между 5 и 10 години назад обикновено са спрямо реалността. Но това е прекрасно за банки и такива, защото те са толкова. Нали, знаете, че банките са между 5 и 10 години назад, още си ползват хартия за много неща. Още ползват Internet Explorer 6. Примерно в ОББ. Единственият начин да правиш електронно банкиране е Internet Explorer 6, ако искаш. Ако нямаш, не ползваш. Не можеш. Добре. Готови сме с двете флашки. На кого бяха? Да пробваме пак. Сори, че он е файл щупен, не знам за какво. Оказва, че файл вчера бил щупен. Не знаем защо. Копирах ви. И така. Това, което бях почнал, е summary. Тук ще ти инсталирам това, ще ти изям 6 гигабайта памет, И сега, ако кажа install, ще почна да инсталира. Естествено, няма да го правя, защото вече съм го направил, нали? И не искам още на един Oracle. Така че го екзиквам. Ще ви покажа Enterprise Manager. Това е нещото, което ако инсталирате Oracle 12c, го получавате. И тук има разни настройки. Например, от тук може да си направите юзери, роли и подобни неща. Това са ми юзерите в базата. И тук, примерно, мога да създам юзери и т.н. Ние няма да ползваме това, ще ползваме Oracle SQL Developer. Добре. Значи, сега задачата, която имате, е ползвайки тия флашки, които ви дадох, не защото не може да го изтеглите от интернет, а защото в тая зала интернета не е чак толкова добър за да изтеглите, с това ползвате флашките. Инсталирате 12C, което пуска тия, нали, стъпки, минавате през това, тук цъкате Windows Account и тук най-важното да изключите Container Database и да запомните админската парола. Другите неща не са чак толкова важни. И за 20-30 минути до час, зависи колко ви е бърза машината, би трябвало да запали. Между другото, след това препоръчвам да отидете в, не тук в сервисите, в сервисите, да намерите Oracle сервисите и да ги направите на manual. Нещо, което аз не съм го направил. Защо да ги направите на manual? Защото вие не искате постоянно да ви рънва Oracle и да ви яде по 1 гигабайт RAM. Предполагам. Някои от вас може да са мазохисти. Да, защото примерно сега ще го ползваме и след това 3 месеца никой няма го включва. Нали? Не искате да ви яде някаква памет, затова ги направете manual. Това
Това важи за всички по-тежки софтуери, които инсталирате. За MySQL, за SQL сервера и така нататък. Препоръчвам ви да ги направите manual и да си ги стартирате тогава, когато ги ползвате. Има ли някой, дето не е чувал, че сервисите съществуват, какво представляват? Във всеки Windows, ако ползвате Windows, има сервиси. Това са бекграунд приложения, които работят и се стартират самички. Той е RAM Exec Service, той е част от инсталатора, между другото. И след това ще спрем. Manual, ОК. Okay. И това му казвам. Manual. И така, всички са наръчно. Аз ще стартирам базата. Някой е казал стоп. Значи трябва ми TNS Listener и база. Така. В смисъл, в момента ви прикавам разни работи за запълвам времето, докато успеете да инсталирате. Защото ако нямате Oracle, няма какво да продължаваме напред. Нали? Ви покажа някои работи, които ви няма при вас, не може да ги пуснете. Е тъпо. Така. И всъщност, какво трябва да се получи най-накрая? Би трябвало да имате, след като всичко ви е инсталирано, би трябвало да имате сервис Oracle и сервис TNS Listener, които са running. Само, че тук са още на starting. Както виждате, базата стартира бавно. Нали? Дори на моя лаптоп, който да кажем, че е съвременен, отнема 30, 40, 50 секунди. Всеки път, когато тръгва Windows, ако не го направите на manual, 4 секунди отиват в Oracle, не го искате, повярвайте ми. Не вярвам някой от вас да го иска, освен ако не го ползва ежеминутно. Аре бе, вече е running. Значи, тези тук трябва да са manual, е тези всичките, което by default не е така, 5 сервиса на Oracle, и за да го ползвате, тия двете трябва да са running. Казвам ви, това са post-installation неща. Абе, всеки софтуер, който го инсталирате във вашия компютър, си мисли, че той е най-великият на света и иска да ти ползва целият компютър само за него. Нали? Сигурно сте забелязали. И на Adobe нещата така правят, и CorelDRAW те прави, и ти слага 6 неща в стартапа, уж да ти помагат, а те не ти помагат. Така че първата работа, когато инсталирате нещо тежко, е да махнете, да... не да ги махнете, да ги направите на ръчен режим, да не се пускат сами тежките неща. Това важи за SQL сервера, за MySQL и така нататък. Така, спирам до тук. Това го махаме. Той Enterprise Manager само ви показва, че го че съществува. И всъщност, ако сте пуснали базата 12C Enterprise Edition, би трябвало да го имате. И с него може да наблюдавате какво се случва в самата база. Така. Добре. Я да видя с по слайдовете имам ли нещо. Първо да видим колко човека имат флаша. Тръгна ли инсталацията? Да. Тръгна. Може ли който ги е копнал да даде на друг, за да може някак си да обиколи залата? Сори за цялото нещо. Ако някой има още флашки, може да ми даде да му запиша и аз. Нали имате желание да инсталирате и да пипнете? Добре, значи тогава давайте флашката. Аз ще пробвам да запиша на моята още веднъж. Нямам никаква идея защо се е изчупило. Това е много съмнително. Казвате, че файла не го отваря, така ли? Да бе, верно. А тоя? И тоя не го отваря? Да, само последния. Добре. Дайте флашки, аз имам много USB портове. Да, добре. Тия двете ги вкарвам. Едната тук. И почвам да ѝ качвам някакво Sony. Почвам да ѝ качвам Oracle-ските неща. New folder. Oracle. Май трябваше един външен хард диск да взема, защото между 12 мегабайта в секунда бърза флашка и 150 мегабайта в секунда бърз хард диск има разлика.
Сигурно сте виждали, но забравих да взема. А, тая не я намира, бе. Сега я намери. Така. New folder. Oracle. Paste. Тая още по-бърза, бе. Има май бързи флашки. Тая USB 3.0, моите... Аз нямам не USB 3.0 портове. Майче. Така че би трябвало... Добре. Айде ще продължа още малко нататък. Докато се копират, след това може да направя малко пауза, аз да мина между вас да помагам. Мисля, че с 4 флашки ще се справим. Така, това го минахме. Тук долу-горе обясних какви са тия неща. Това са детайли. Най-важното е, че сервисите трябва да са на менюал, защото иначе ще ви пали по-бавно компютъра, което не го искате. Така, имаме упражнение да го инсталираме, защото там нататък не може да продължим. Следващата задача е да инсталираме това чудо. Нарича се Oracle SQL Developer. Ще го стартирам да погледнете за какво става дума. А по принцип е той SQL Developer 3.2 идва заедно с инсталацията на Oracle. Обаче той не е последната версия, много неща липсват. Тоест, ако инсталирате този сетъп, който сега минахме, нали? Enterprise Edition, той ще ви качи това нещо. Даже ви качва и Java, за да може да рънне това нещо. Това нещо е tool, с който чувъркаме из базата. За тия от вас, които са ползвали вече база данни под някаква форма, знаят, че винаги имаме някакви тулове, с които чувъркаме. Примерно, за MySQL ползваме, да кажем, PHP MyAdmin, или MySQL Workbench, или Heidi SQL. Примерно ето сега, е това Heidi SQL. Го ползваме, ако имаме MySQL база. Само, че аз MySQL базата съм я спрял, аз я пускам от XAMPP. Ще направим малко паралел, айде да направим малко паралел с MySQL. MySQL ето това. Стартирах го. Само, че тук не е сервис, защото при инсталацията съм казал да не е сервис. Така. И мога да се закача. Нали? И да вляза в някаква база и да разглеждам какво има вътре, включително да едитвам данните. Нали така? И тук мога да направя промяна. И това са промени. Това е инструмент, с който чувъркаме в базата данни. Нали? Долу-горе една база, какво представлява един database сервер, той има бази, в базите има таблици. Това е в MySQL, SQL сервер, Mongo и така нататък. Когато говорим за Oracle, там имаме една база с много схеми. Това, което наричаме база данни в MySQL, в Oracle го наричаме Database Schema схема. Тоест, имаме различни юзери, които имат таблици и всъщност юзера е нещо като база. Но в Oracle базата е една. Тоест, базата това е Database сервер, който рънва. И всъщност това са схеми. Те май и тук ги наричат схема. Я да видим. Create New. Database го наричат, тук го наричат Database, но в Workbench го наричат схема, нали, да, схема. Да. И всъщност това е tool, с който чувъркате в базата. В Oracle, този tool се казва SQL Developer и ето аз ще вляза в една от базите. И може би трябва да поувелича, за да виждате нещичко все пак. Така, влизаме в Countries, да кажем. Ариме, дабъл клик и виждаме тук колоните, виждаме данните. Какво каза, бе? Connection busy. Това па за пръв път. И виждаме, примерно, какво има в departments, какво има в employees. Нали? Много накратко, базите данни представляват, нали, релационните бази данни, най-използваните, съвкупност от таблици. Таблиците имат колони, представете си го като Excel малко. Първата колона е ID, номера, втората колона, да кажем, името, третата колона е имейл и така нататък. И тия таблици могат да имат връзки между тях, т.е. да пише, че ето той е employee Нина, работи в на ето тази, в този job ID и в департамент 90. Работи в отдел 90 и тук ако влезем в отделите, ще видим, че отдел 90 е executive. Тоест, при
релационните бази данни, това нали, на някой може да им е скучно, защото е учил, това е основна концепция. Азбуката. В релационните бази данни имаме таблици с връзки между тях. И примерно, ако град София е в България, град Пловдив е в България, това България би се повторило. Затова ние казваме, държава номер 7 е България, държава номер 8 е Франция. И когато един град е в България, слагаме 7. Т.е. слагаме ID. Това нещо е известно с понятието Foreign Key, както тук е Location ID. Ето той е департамент Executive, е в Location 1700. Това между другото се ползва в реалния свят. Пощенския код какво е? ID на Location, нали? Всъщност, 1113 означава пощенската станция в квартал Изгреб в София. Нали? И тук 1700 може да видим, че локейшъна 1700 е ето той адрес в някакъв пощенски код в град Сиатъл. Така, това е една от примерните бази, между другото, която разгледам. Тя се нарича HR. Днескашните примери ще бъдат върху нея. Защо? Защото когато инсталирате Oracle, той ви качва тая база. Като екзампълче. Нали? Както като своите юнитито ви се качва разни екзампъли, дето може да си играете с тях. Така, това иска да ви покажа. Значи той е Tool Oracle SQL Developer. Ще го ползваме с цел да чувъркаме из базата. Разбира се, може да и да пишем SQL. Примерно да кажем select звезда from примерно employees. И да го стартираме. И отдолу е резултат. Това, което пишем, е на езика SQL. На някой от вас има познат, на който му е нов. Базите данни работят с SQL. И това е така от 1970 и някоя година. Айде да кажем, че първия стандарт официален е от 92-а, но много преди това SQL влиза. Значи това, което е било валидно 92-а година с SQL 9.2 стандарта, е валидно и до ден днешен. Това е едно от... Въобще знанията за базите данни са едни от най-трайните в програмирането. Езиците ще се сменят, може да минете от Pascal към, да кажем, PHP, след това към Java, след това към C-Sharp, след това към Go и JavaScript и не знам какво. Няма как, ще извъртите 5-6-8 езика, ако се занимавате дълго време с програмиране. Но базите данни са един и също. Аз съм научил SQL 90 и някоя година и от тогава си го ползвам и работи. И е по този начин, по който съм го учил тогава. Нали, казвам, аз учих Oracle по един учебник 99-та година на първата ми работа в София. При това имах други работи. Където ми казаха, ние работим с Oracle, вземи този учебник от 500 страници и го мини. И той беше с примерчета, в които можеше да се занимавам. Така, за Oracle хубавото е, че е много стара система, има страшно много ресурси. Ама страшно, страшно, страшно много. Безплатни книги може да изтеглите поне 500 броя. Ако напишете нещо, информация има. Голяма система е използвана, нали, причината да не се ползва масово е, че струва много пари. И че е тежка. Тя не е за да си направите сайт, че блокче с три таблици. Това да направите голяма база с много потребители, с много системи, има много здраво security и така нататък. Така, SQL Developer представлява нещо е такова. Това, което идва стандартно с базата, е старата версия SQL 3.2. Аз пуснах нея и тук някои неща липсват. Например, липсват диаграмите. Ще спра и ще ви покажа как да инсталирате. Просто продължаваме, докато си цъкате да не губим време. Нали? Някой почна ли да инсталира база? Там по next, next, next. Добре, може ли да дадете на другите, ако не ползвате флашките? Някой има ли нужда от флашка да му дадем да инсталира и при него? Е, това момче, това момиче отзад. Добре, кой има свободна флашка? Никой не казва. Вие директно от нея ръннахте, така ли? Копирате ги. Айде като ги копирате, дайте и на другите. В смисъл да стигнат до всички в залата, за да... Защото от тук нататък всичко, което ще правим, ще е върху въпросния Oracle, нали? Ако го нямате, значи ще минете в режим слушатели, което не е хубаво за вас, нали? Ще чуете нещо, ама друго е да пипнеш.
Така, все едно да гледаш футбол и да не си пипал, да не си ритвал топка през живота си. Не е добре. Не, няма да постигнете добри резултати. И така, как се инсталира Oracle? Един от файловете на флашката, може от интернет да го изтеглите, той е по-маничък, е въпрос на SQL Developer. Той няма инсталатор, анзипвате го някъде. Аз лично го анзипвам в програм файлс, там където ми е Oracle. Първо го анзипвам и след това го копирам, защото в тая директория програм файлс ви нямате права да анзипвате. Малко е така глупост. Не глупост, ами security излишно. Като го стартирате, ще ви излезе ето този диалог, първоначално, и ще ви пита къде ви е Java-та. Java трябва да имате. Ако нямате, трябва да инсталирате Java. Който е минал от тех модула, има Java. Който не го е минавал, Java има, знаете ли къде? Там, където е Oracle. Значи, добре, айде да се поразходим по директориите. В C, Program Files, Oracle 12C. Ето тук е моята Oracle инсталация. Тоест, ако минете през уния стъпки Next, Next, Next и чакате 20-30 минути, час, там колкото ви е на вашия компютър, ще получите това. В Product 12.1, DB Home, това е Oracle Home директорията. Това е всъщност директорията, в която живее Oracle на моя компютър. И то тая версия, защото аз мога да имам няколко бройки. И тук са всичките му неща. А самите данни са ето тук в AuraData. Е, това са всъщност файловете на Oracle. Това са му данните. Както виждате, са си обемнички, някакви гигабайти са. Но това е... За всеки tablespace има по един DBF файл. И майче и още някакви други. Тук не трябва да пипате. Общо взето, това са данните на Oracle, а това е самия Oracle. Тежка история. Би трябвало в да имате Java инсталирана. Сега ще ви кажа в SQL Developer. Да. Java VM. Не. SQL Developer. JDev. Така е, може да видим къде е. Т.е. Oracle ще ви качи и Java. Ако случайно нямате, java.exe. Ай, не съм си спрял звука. java.exe има на няколко места, естествено. За всеки случай са качили няколко бройки. Така е, този файл. Искам да му отворя локейшена. JDK. А, просто има JDK. Значи в DB Home има директория JDK и там е вашата Java. Която е, не знам на коя версия. Мога да проверя тук. Open Command Windows Java-version 1.6. Нали знаете, Oracle са... 1.6 беше 2010 година или 8-а, там някъде. Така, ако имате друга Java, както аз в момента на конзолата, мога да видя, че имам Java 8, Java-version, съм на 1.8, това също работи, разбира се. И избирате нея. Тоест, когато инсталирате един JDeveloper, знаете ли, това мога просто да го мина през това, бе. Ето ще го екстрактна. Казвам екстракт тук. Просто анзипвам файла. Показвам как се инсталира следващото нещо, SQL Developer. Това са двете неща за днес, които ще инсталираме. SQL Developer и самата база. Анзипвам го. Ох, това го направих на флашката. Не исках това да направя. Cancel. Exit, yes, така, sorry за което, дел. Аре бе, едната флашка е готова, мисля, че и другата флашка е готова. Не виждам нещо да копира тук, да, на който са му флашките,
Имате флашки е тук. Аз само да покажа как се инсталира. Да. Ето тук съм в Camp. SQL Developer. Го екстрактвам, нали? Архива. И се получава ето това нещо. Ари бе. Аз лично ползвам 7-Zip, защото е безплатно, работи добре, никакви оплаквания нямам от него. Пък и поддържа по-съвременните стандарти за компресия, да кажем LZMA компресия и така нататък. Отваря зипове, рарове. Препоръчвам, вместо да пиратствате WinRAR, гледам някакви ходят, слагат ключове, кракват. Измете го, това е безплатно, работи добре. Добре, анзипвате го и се получава ето това нещо. Пускате SQL Developer Exe и първия път ще пита къде ви е джавата, само че аз явно вече го имам качено и втория път не ме пита. Ще пита къде е джавата, показвате я и вече сме в него. Този SQL Developer вече е версия 4 нещо. Нали? Обясних. С Oracle идва старата версия, която е 3.2. Този SQL Developer тук е 4.1.3. Това е новата версия и повече препоръчвам с него. Защо? Защото, например, има диаграми. Сега ако вляза в таблиците, в Countries, и цъкна, ето тук има тапче модел. Виждате ли? Тапче модел. И в него има диаграми. Ще видите сега какво е диаграма. Много от вас знаят какво е диаграма. Една картинка, която малко бавничко пали. Това е картинка, която показва таблиците, ги визуализира. И тук се вижда, че един регион има много наброй държави и една държава има много наброй локейшн. Така, с това ще занимаваме след малко. Я да мина малко за инсталацията. Така, след като го сложите някъде, въпросния Oracle, да кажем ето тук, може да направите десен бутон Pin to Start. И това Pin to Start ще ви направи в старт менюто някакво е такова нещо. За да си го стартирате по-лесно. Ако ползвате Windows 10, той е начин на инсталатор с старт менюто работи, но после ако пробвате така SQL Developer, сигурно го знаете, че търсачката няма да го открива. Това е бъг в Windows 10, който Microsoft не искат да оправят. Да. До осмицата работиш и оттам нататък, ако не инсталирате с инсталатор Next, някакъв софтуер, просто копирате и го плюхнете. И му направите шорткът в старт менюто. Старт менюто го има, но търсачката не го намира. Случва ли ви се? Еми, късмет. Между другото, някой път работи. В офиса имаме 10-12 компютъра, девелопърски, на два от тях работи. На другите не. Няма обяснение, просто е бък. Това е свързано с оная шибана Кортана, която не работи за България. Която вероятно, ако тръгне за България, ще тръгне и това нещо. Спомняте ли се, някой ползва ли Кортана? И как ще ползвате? Трябва да включите английски и да сложите Location United States, за да тръгне. И да ви станат, нали, часовете да ви станат AM и PM и т.н. Добре. Я да видим аз имам ли други слайдове преди да минем. Ами тук вече как се свързваме и т.н. Но това е при положение, че ги имаме тия неща. Значи, връщаме се на ето тази час. Аз даже ще ударя една пауза и отивам да ви помагам. И така, след борбата с Oracle инсталациите, видяхме, че на 80% им тръгна, на някой не им тръгна, дава всякакви грешки, помага рестарта, ръна с администратор, беше на едно-две места, на едно-две места изобщо не запали, нямаме време да разследваме защо. Аз ви пуснах локално, локално на ето това IP на този порт, моя лаптоп да се вижда по мрежата и много от вас успяха да се закачат. Така че продължаваме напред. Сега вече със същината, т.е. приемаме, че имаме инсталиран Oracle. Може би аз трябваше да се подготвя по-добре. И имаме пуснат SQL Developer. Какво може да правим като се закачим?
примерно сме се закачили ето тук по мрежата за тая отдалечена база, ми може да пишем select команди. Примерно select звезда from employees, което какво правим и дава всички employees. Или може да кажем select, примерно first name from employees. И това дава имената, само че то е first подчертавка, не е майче. Ще ги разгледаме след малко някакви такива команди. Така, айде аз ще се карам подред, това го минахме. Така, всъщност, SQL Developer, повече от вас успяха да го инсталират, изисква Java 8, ама не JRE, а JDK. Напишете JDK 8 и инсталира се, избира се директорията и тръгва. Като тръгне, следват закачванията. Юзернейм и парола, това е юзера и паролата на юзера в базата. Тоест, по принцип е юзер систем, когато е локално инсталирана Oracle. Паролата е тая, която сте сложили при инсталацията в началото, нали? Сте я запомнили. Така, това localhost означава, че ползвате база от вашия лаптоп, иначе слагате име на сървър или IP адрес. Порта почти винаги е 1521. При мен е 1522, защото ви пуснах външна конекция. Нали, трябваше да ремапна портовете. Така, и базата ви е Oracle. Ако някой е инсталирал Express Edition, май в залата нямаме, тогава е XE. Или пък ако някой го е променил и е направил друга база, окей. Но by default е Oracle. Това е закачването. Като се закачите, може да пробвате, например, е тая команда. Select звезда from hr.countries. Сега, по принцип SQL не е case sensitive, което означава, че може да напишете селекта е по този начин. Може би е така, трябва да увеличавам. Нали? И това ще заработи. Обаче има особености, че всеки идентификатор, който напишете, преди да се изпълни командата, той се апкейсва. Което означава, че ако го напишем това, преди да се изпълни тази SQL команда, тя се вдига в апкейс и тогава се изпълнява. Което пък означава, че ако в базата имате таблица, която е с малки букви, трябва да я пишете е така в кавички. И затова в базата, само че май не трябва да е така, трябва да е ето така. Ето аз като съм, понеже тя е с малки букви и няма такава. Обаче, ако я напишем по този начин, ще я хвани, защото е хубаво, не? То е по-скоро е така. Добре. Всъщност, вижте, всички таблици, всички колони и подобни са с главни букви. Това е просто конвенция. Ако работите с MySQL, всички са с малки букви. Прави ли ви впечатление? Такава е конвенцията. Ако работите с SQL Server, се ползва Pascal Case. Тоест, първата е главна, другите са малки. Тук се ползва само главни. Не ви препоръчвам да правите таблици с идентификатори, които не са главни букви, защото когато работя с тях, ще трябва, както аз преди малко, само че не знам кой от всичките ми прозорци, май трябва поназатворя няколко, както аз преди малко, ще трябва да пишете в кавички. Добре. Връщаме се малко тук, сега ще увелича. Закачили сме се. Две думи за този юзер систем. Значи в Oracle баш супер администратора е юзър с име sys. Тоя юзър има право да чувърка по цялата база, включително да я спира, рестартира, реконфигурира самата база. Само да кажа, че в Oracle има една база и много юзери в него. Не както в MySQL имаш много наброй бази. Първо имаш една база за блок, втора база за друг проект, примерно за картинна галерия, трета база за прямо държави и градове. Тук имаш една база с много юзери. Схема се нарича. Та User Assist има всички привилегии, включително SysDB привилегията, която може да стартира, спира и така нататък. Обикновено не го ползваме. Всъщност не. Идеята е, че той няма всички привилегии. Абе, Sys плюс System сумарно имат всички привилегии. Малко е странно. Sys може да създава юзери и така нататък. Систем е нормалния юзър, с който влизате. Той има роля DBA, която там включва всички права. Общо взето,
Сега ще кажете, що е толкова сложно. Правя сложно заради security съображения. За да може един администратор да отиде, представете си една банка, и отива и казва на касиерката: ти имаш право в ей тая таблица, променяш ей тая колон. Примерно касиерката има право да сменя статуса платено yes или no в таблицата pending payments. Нищо друго. Ако някой седне на компютъра на касиерката или примерно и научи паролата от някъде, той какво може да направи? Може просто да напише, че това е платено. Но касиерката не може да отиде и, представете си, пише плати на пешо 5000 лева. Касиерката не може да промени тия 5000 лева да станат 50 000 лева. Или с други думи, аз в момента съм DBA, нали така? Ето вижте, аз съм DBA. Като DBA имам достъп до тези данни. И мога да отида и на този Стивън Кинг да му променя от заплатата от 24 000 на 524 000. И казвам commit и Стивън Кинг, това се изпълни, вече получава 524 000 заплата. Нали така? Защо мога? Направя, защото съм DBA. Което в MySQL изобщо не го обсъждаме. Нали? Там, обзето, правата са на много по-наедро. Пак може се настроят права. Но говоря защо в Oracle има толкова много права, настройки, юзери, security. Защото представете се една касиерка, тя получава достъп до една таблица и се казва, може да променеш ето тук. Да кажем, но ето това не може да го променеш. За да може при големи системи да се направят много юзери, всеки с различна парола и всеки да има различен достъп. Примерно, касиерката може да каже платено или не, но тя не може да създаде плащане. Тя не може да едитни плащане. Тя не може да каже това от 5000, го правим на 50 000. И такива неща. Добре, тук много се отклоних. Сега, следващото нещо, което трябва да е добре да направите, е да анлокнете HR юзера. Значи, говорим за хората, които имат локална база. За следното нещо. Когато влезете в... Аз ще вляза с System at Localhost. Значи, това е... Аз влязал съм с User System, паролата, на моя локален Oracle. Като влезете с него, тук имате едно Other Users. Виждате ли? Отдолу, системния, има отдолу едно Other Users. И това са другите юзери. Все едно това са базите във вашата база. Или това са схемите в базата. Аз, например, съм си направил юзер Наков, юзер Мария и така нататък. Тук има един юзер, който се казва HR, като HR. Това е една sample база Human Resources. Като цъкнете с десен бутон, ето тук, Edit User, by default той е локнат, т.е. Account is locked и трябва го анлокнати. Казваш unlock и слагаш парола HR, да кажа. Или някаква друга реч, запомниш. Аплайваш го това, значи това трябва да е анлокнато. И тук да се сложат пароли. Защото иначе той юзър не работи. В смисъл, инсталиране, има го, но е заключен. Пак с цел security. Защото в Oracle security е нещо много важно. Правим го еднократно, и оттам нататък вече може да създадем New Connection и да напишем примерно HR, User HR, Parole HR, я да пробвам да поувелича малко. Е така, правим нов Connection, User HR, Parole HR. Тук говоря пак за хората, които имат локална база. Ако искате да си ползвате HR схемата, върху която ще са примерите след малко, трябва да я unlockнете, да смените паролата както преди малко. И тук е ORCL. И сега вече би трябвало да мога да се закача. Ето, закачих се за HR и трябва да виждате ето тези таблици. Държави, да кажем, отдели, employees, job history, jobs, locations, regions. Има ли някой да се пробва да го прави това? Стана, нали? Добре, мога след малко да дойда да помогна. Трябва да ходим да хапваме и да видим къде ще направим паузата. Значи, защо анлокваме тази HR схема? Защото това е пример. В смисъл, нали, за да правим някакви заявки, трябва да имаме данни. И това е някакво примерче, примерна база, в която има данни готови, някой ги е налял преди това. Това е екзампъл. Ще работим върху него. Анлокваме го. Ето ги тия. Account is locked.
Password expired трябва да го анулирате. Абе, тия оградените трябва да бъдат. Тоя слайд го показвам. Вие между другото слайдовете ги имате локално. Нали знаете, може си ги отворите. Копнах ти ги с флашката. Така, Oracle-а и в крайна сметка трябва да може да се закачите с user HR, парола HR и да почнете да гледате данните. Ако сте направили това, това е второто упражнение, с което приключваме от тук нататък. Вече ще правим таблици, ще пишем заявки, и най-накрая, само прескачам да видите за какво става дума, ще направим градове и държави, ще направим нов юзър Мария или там някакъв друг. Така, и след това Select, Insert, Update, Delete, т.е. такива крут заявки ще направим. След това ще пишем малко заявки. Имаме още време, нали? Така, до към 4 часа. И накрая ще закачим и PLSQL, ле. Доста неща имаме, добре. И накрая ще се закачим през Java. Ето това е през Java, правим един Maven файл и се закачваме. И накрая ще закачим от C-Sharp. Това е за днеска програмата. Само че сега сме на ето тази част, нали така? Добре. Удре. И така, след обяда повечето от вас имат инсталиран Oracle, успяха да се закачат за някаква база и така нататък. Подкарахме SQL девелопера. Сега продължаваме напред. Няколко неща. Първо, как да си направим нова база. Или той е на... Той е нов юзър се води. Database юзър. Или схема още. Как се прави това нещо? Ами, общо взето вече обясних, че Oracle има една база с много схеми, т.е. много юзери в една и съща база, и... което е различно от SQL Server и MySQL и подобните, където имате много бази. И когато създадете юзер, по принцип става е така. Създайме юзер, името, identified by и паролата. Така, като by default този юзер няма никакви права. Т.е. когато го създадете, хубаво сте го създали, ама той не може да се конектне. За да може да се закачите за него, трябва да му дадете правата create session. За да може да създавате в таблица, ми трябва create table. Препоръчително и другите видове обекти, sequence, там тригери да се дадат. И unlimited table space правото пък дава възможност да пишете в базата, т.е. да добавяте нови редове. Ако това не го дадете, ще може да се конектнете, ще може да направите връзка към базата, ще може да направите нова таблица, но няма да успявате да добавите нови редове. И сега, примерно, можем да го пробваме това нещо. Аз ще създам нов, само да включа SQL Developer. Значи, закачвам се с User System, ето тук. User System на localhost към моята база, Connect. И в него отивам ето тук в Other Users, ето тук, дето пише Other Users, и казвам, създай ми нов юзър. Примерно Ставри. Ставри. Сега тия деца на отдалечената база, ви там нямате админски права и не може да ги създавате. И сега просто ако създам юзър Ставри, той няма да има право да се конектне. Сега ще го направя и после ще го едикна. Ставри, само че забравях нещо, не. Така, много съм увеличил, за да виждате. Айде пак, нещо не успях. Правим юзър Ставри с парола, примерно парола 1, парола 1, apply. Вече имаме Ставри. Добре, значи преди малко съм успял да го създам. Ареве, кълама, нопа, Ставри, супер. И той е Ставри, сега ако дадем edit, ще видите, че той няма роли. Вижте, тук е празно. Май ще трябва да понамаля, ама тогава пак няма, виждате. Тере, няма роли, празно е. И няма привилегии. В смисъл, няма права. Ролите са групи от права. Примерно ролята DBA дава много права.
Така. И сега, ако се опитате да се конектнете с Таври, няма да успеете. Ето сега New Connection, десен бутон New Connection. User Stavri at localhost, да кажем. Те го именувам. Айде пак ще увелича малко. Stavri. Парола 1, както го дадох. И сега, ако кажем Connect, казва, не знай сида. Сид, е това ред ви го дава, че не знай кой е сид. Това е ето това нещо, сид. Забравих да го сложа на Oracle. Сега казвам Connect и той вика, username, password, invalid. Не бе, нали беше Starvi съм написал. Stavri трябва да е. Теле. Сега съм сложил едно и повече. Хубаво да е. Добре. Почваме от началото. Нещо. Казвам. Нов юзер. Той път нашия герой ще е Пеню. Пенчо. Добре. Пепи. Нещо по-кратко, че много ги бъркам. Парола 1. Без никакви привилегии. Е как пасуард до not match? Ей, ще му ударя един плесник на тоя. Отивам да ги чупя. Starvi. Казвам десен бутон, drop user. Поне има такава команда. Cascade означава да изтри юзера заедно с всичките му таблици, какво има. С всичко, на което е собственик. Starvi. Въпросният Пепи, къде е? Десен бутон, drop. Ей, от една сбъркана буква вече трети път не може да се справим. Добре. Ще го пиша много бавно и внимателно, за да не се повтаря. Десен бутон. Create user. User. P-E-P-I. P-A-R-O-L-A-1. P-A-R-O-L-A-1. Така. Казвам apply. Без грешка направихме. И сега може да се види, че тук има user Pepi. Аз съм в момента с user system, т.е. аз съм администратора и мога да виждам и другите юзери. Примерно има user Scott. И така нататък. В този Пепи няма таблици. Тоест създавахме едно празен юзър, в който няма таблици. С едно нова база. Така нова схема се нарича. И сега може да се конектнем. Как се конектваме? Правим нов connection, което ще окръстим Пепи, примерно. Даже само Пепи ще окръстя. User Пепи. И парола 1. Сида е Oracle. Ако кажем сега тест, и той казва, имаме юзър Пепи, обаче нямаме Create Session привилегия. И сега ако създадем Create Session, ще стане работата, обаче ще липсват другите. И всъщност всички привилегии, които трябва да дадете, са, ето аз съм ви ги направил. Create Session, Create не знам си какво, и ще кажете, добре ли, що е толкова сложно? Пак отговарям на този въпрос. Защото Oracle е Enterprise System. Oracle не е правилно да си направите едно блокче, кликнете Next и да стане. Той е правен в една банка и там не можеш да дадеш пълни юзери на касиерката. Защото касиерката, имайки достъп до базата, ще отиде, ще едитни собствената си сметка, ще си сложи 1 милион и ще ги изплати на каса. Нали? Пример, сега не че няма да я фанат, но става просто, че тя не трябва да има права. И by default ти правиш юзера, нямаш права. Има въпрос. Така не е по-лесно да се контролира само тръгва на достъп, да може да се развива на по-малко. Това е по-голяма гранулярност. Имаш права и групиране на правата, което се нарича роля. Това е идеята. То между другото е също и в Windows. В Windows има юзери. Те имат роля, да кажем администратор или юзер или гест, нали? И този гест има съвкупност от привилегии. Прямо може да се логва, може да създава файлове в не знам коя директория, е такива неща. Така. Сега най-лесният начин между другото за създаване на юзер е просто да цъкнем ето тук в Granted роли, в ролите да сложим DBA. Това е най-лесното, т.е. аз сега ще едитна този юзър Пепи. Отивам в Пепи, юзъра, който преди малко създадох, ето тук ще опитам да увелича малко, и казвам десен бутон Edit User. В Granted роли намирам DBA и я включвам. Granted означава, че е дадена ролята, админ означава, че тая роля може да се дава на други. Тоест, ако я дам на Пепи DBA и му цъкна ето това, Пепи може да създаде Гоша, който също е DBA.
Иначе може да създаде Гоша, но не може да му прехвърля правата. Така, е това слагате, apply. Така, това е security risk по принцип от гледна точка на Oracle, но това е стандартния. Ако се спомняте през MySQL, се закачвахме си за root, който има пълни права над всичко, нали, над всички схеми, което по принцип е security проблем, но така. Не мога, вика, да грантна. Защо каза така, бе? Ами защото аз нещо разбутах. Realm Violation. А, шупих си Oracle. Преди малко, нали, се опитва да го пускам по мрежата и разбутах разни неща. Някакъв Security Vault. Чакайте, я пробваме с юзър Sys, който има малко повече права. User Sys и му цъкваме. Сега намираме Pepi. И му казваме Edit и паро и право DBA. Apply. Outer User Pepi. Account Unlock. Защо нямам права, бе? Не, не, ето. Виж, аз имам много connection-и тука. Сега ще ги дисконектна. Disconnect. И по принцип съм с User System. Ето го. Properties. System. Конектвам се. Даже и тия може би да ги поназатворя, че ба събая много. Аре бе. Затварям. И сега съм Disconnect. С Properties. Connect на User System at localhost. User System. Паролата Connect. И тая парола в Other Users, той е PEP, аз направо ще го дропна първо и след това ще го създам с DBA права. Е така, казвам Create User, PEPI, не, парола 1 и в ролите просто му цъкам DBA. Тук ако цъкнем SQL, всъщност цъкалките в тия тулове генерират SQL команди. Всичко в базата работи през SQL команди. Примерно, създават, едитвате някакви данни в таблица, това прави SQL insert. Дропвате юзър, онова прави дроп някаква команда, нали виждате ли? Тук създава юзъра и след това му дава роля DBA. Ако цъкнем примерно от системните привилегии outer, примерно any index, SQL, който се добавя е това. Така че цъкалките, или тия UI тулове, всъщност бутат по SQL. И сега създавам user pepi с парола 1 и го правя DBA. И явно вече нямам право да... А, щупил съм си Oracle-а. Privilege due to attempt to violate Vault Realm. Shit. Преди малко разбутах ето това. Сега няма да ни стигне времето заради тази тъпотия. Не, ти си работи с някакъв друг юзер и ни кажи какво да добавя вече в този празник. Ами нищо няма да добавите. Трябва да има DBA. Ако има DBA, как може да тествате юзера? Сега аз мога да го създам между другото по другия начин. Дайте да видим дали ще имам право. От конзолата мога да го създам, ето така, сега ще пробваме по другия начин. Създавам юзър, примерно PSHO. Това е много дълго, мога да го цъкна на два реда. To user PSHO. И паролата ще му е парола 1. Само, че не му давам DBA, което дава всички права, а тук ги изброявам едно по едно. И сега ще видим, ако имаме късмет, ще мине. Само, че съм си изчупил базата и в момента аз не мога да създавам юзери. Браво, бе! Не съм сигурен, че мога да я оправя. Защото то преди малко ме накара да направя някакъв security vault. Enable provide valid username and DBA password with sys DBA privileges. Да, няма откъде да я провайдна.
Добре, какво да направим сега, за да стане бързо? Да пробвам да създам още една база. ORACL2 в ORADATA, DRDRDRA Unicode. Parola 1. Добре, ще продължим нататък. В момента създавам нова база, ама не. Това е нещо, което не би трябвало да го правите. Нали имахме един сит ORACL. Аз си правя нов ORACL 2, защото този ORACL го щупих по някакъв начин. Ще опитам да създам ново. Това е обикновено от нея 5-6 до 10 минути. Така. Хуре, като създадете юзър, вече може да се логвате с него. Аз ще вляза с юзър Наков. Юзър Наков мисля, че имаше DBA права. Ами аз може да съм си щупил систем юзъра, а юзър Наков, момент, който го създадох преди, докато си играех, къде е Наков бе? Юзър Наков и Мария имат DBA права. Яйте да видим. Наков има granted, роли няма. И привилегии няма, бе. А той е юзър Мария. От тук мога да видя. Мария. Има роля. Роли няма, има само привилегии. Така. Ако на един юзър му дадете Create Table привилегията, Create Session привилегията и Unlimited Table Space, той почва да вече да може да работи. Какво означава да може да работи? Сега се закачваме да приемем, че сме направили току-що Мария. Тоест, изпълнили сме този код. И вече може да се закачим. Как да разберем дали работи? Ами може да, ако цъкнем създай ми таблица, това не трябва да дава грешка. Ако няма права, ще ви да кажа, че няма права. И като влезете в таблицата в данните, ще може да добавяте. Ами десен бутон New Table в таблици. А от тук се къмитва. И в момента аз проверих дали имам права. Ето, той е юзър Мария, с който съм се закачил. Успях да направя таблица и да вкарам данни в нея. Сега това в MySQL е очевидно. Ти като направиш база, вече имаш право да правиш таблици. Но тук не е така. Това ви го обръщам специално внимание. И така, Table Drop. Play. Супер! Какво направихме? Още създаваме ORACL 2 инстанцията. Това ще отнеме сигурно много време. После трябва да малко си поиграя. Надеждата ми е през нея да мога да правя повече неща. Или пък дайте видим, юзър Наков, той е майче е DBA или... Тоест аз не знам дали съм си щупил цялата база или съм си щупил само юзъра систем по някакъв начин. Сега ще вляза с System в Other Users и ще видя той Наков има ли права DBA. Да, той е DBA, т.е. той има правата на система. Значи сега ако вляза с User Наков, би трябвало да мога да създавам нови юзери. Ето сега създавам User Pepi Parola 1 с роля DBA. Еми, не мога. Добре, щупил съм си базата, няма се занимаваме. Нищо, няма се занимаваме с правене на юзери. Ние юзери си имаме вече. Нали така? При вас става, нали? Да. Успявате да им дадете право да бъда? Да. А след това връзва ли са? А, чакай, аз ще дойда направо при вас да видим дали... Дали успявате. Така, веднъж след като направим юзър, можем да дадем права, аз долу-горе ги обясних. Create Session е правото да се закача. Create Table View процедура и т.н. е правото да създаваме обекти в базата, например таблици. Има и други обекти. Unlimited Table Space е право да, на Storage квота, което означава правото
да добавяш нови редове в таблица, примерно. Ако го не, което е малко странно, нали? Ти имаш право да създаваш нови таблици, но нямаш право да пишеш в тях. Странно е, нали? Все едно да можеш да създаваш файлове, но да не можеш да добавяш данни в съществуващ файл, който ти си създал самия. Така, SysDB, това е правото да можеш да стартираш сървъра и разни такива работи. А DB е Database администратор. И всъщност един начин да създадем юзър беше да му просто да му сложим роля DB. А другия начин беше насипно да му сложим точно тези права, които му трябват. Което DB ролята ги включва. По принцип. Добре, това е за юзерите, стига толкова. Сега ще направим няколко таблици. Целта е да се научим да правим таблици. Ще ви разкажа някои неща за типовете данни, за връзките. Ще направим държава, в която има градове. Тоест, примерно, България и имаме 5 града български. София, Пловдив, Варна и т.н. Примерно, втора държава Франция и градове за нея. В базите данни това нещо се прави с връзка едно към много. Нали? Имаме една държава и тя има много наброй градове. Това тук е тая рисунка, или както я наричат Entity Relationship диаграма, рисува това нещо. Всъщност целта на упражнението е в юзера, който си направихме, в случая Мария, да имаме таблица държави, които имат ID name. Примерно държава 1 България, държава 2 Франция, държава 3 Русия. И градове. Град 1 Пловдив в държава 1. Сега ще го направим. И всъщност това country ID е foreign key към държавите. Тоест, всеки град си знае номера на държавата. Както, нали, в България градовете си имат номер. Примерно 5000 е Велико Търно. 1000 е София, да кажем. То не е точно така. Те са там пощенските станици са номерани. Да. Само, че ще имат различен foreign key. Подобно е, да. Нарича се foreign key. Всъщност, идеята е не да напишеш първата колона да е град, втората държава, защото тогава България ще се повтаря много пъти, нали? Идеята данните за България да ги скараме в друга таблица и да ги достъпваме по номерче. Сега ще го видите. Значи аз ще почна просто стъпка по стъпка да го правя. Значи приемаме, че имаме нов юзер. И да кажем, всеки си е направил неговия си юзер. Гледам, че колегата Вълчо си беше направил Вълчо. Нали? Така. Аз съм си направил юзър Ченаков. В него влизам и в таблиците нямам нищо. Имам table 1, даже сега ще направя table drop. Drop означава S3. Remove, махни. И тук cascade, това значи, ако има някакви зависимости, да ги махни и тях. Зачистихме таблицата, нямаме. Значи, аз ще увелича и по този начин. В юзера Наков съм, направил съм го, дал съм му права, той в момента има DBA. Сега въпросът другите какво да правят. Ще ви направя по един... Аз не мога да правя юзери. Нали така? Ама чакайте. Аз не мога да правя юзери с ORACL. Ако това ORACL 2 тръгна. Момент сега да видя дали... Защото за хората, които нямат локален Oracle, нали ще се закачат за моя. Prime Disconnect, Prime Disconnect. Сега ще направя New Connection System at ORACL 2. И тук вече сида е ORACL 2. Току-що, вижте какво става, нали си изчупих нормалната база, която се нарича ORACL. Вие имате само такава при вас. Сега направих нова ORACL 2. И пак е System. Пак би трябвало да е тая парола. Дали ще заработи, не знам, заработи, Connect. И сега съм все едно, имам нова инсталация. Даже е тия всички, те ще ги изтрия. Почваме от нулата. Нямаме, ще ви направя. По-добре да не ви давам систем юзера, за да не го строшите. Ще направя по един, искате ли? Направо отивам тук и ще кажа, тук HR има ли, бе? Тук пък я няма HR базата. Браво. Добре. Нищо, аз ще ви направя нов юзър. Тук ще направя юзър 1, парола 1. Парола 1. Не, юзър 1, парола 1. Точно те ще ги направя. И това ще го направя DBA.
И той може да създава нови юзери. И сега би трябвало да може да се закачите последния начин. Айде ще направя още няколко. Видяхте ли, той път ми позволи да имам DBA. Аз нещо си щупих. User 2, parola 2. Parola 2. И му давам DBA. Apply. Е, нищо ще може да си правите. И в момента се закачете с юзер 1, парола 1. Аз ще направя още няколко. Ще направя юзер 3, парола 3. Колко човека сте? Дет се закачате към мене. Един, двама, трима. Значи до 3. Нали така? Всеки се запомни кой юзер е. Юзер 3, парола 3. Парола 3. Така. И сега примерно съм юзер 1. Как да се закача? Казвам New Connection и казвам User 1 at наковския лаптоп. Така, User не имаме, User 1. Паролата ми е парола 1. Save. Сида ми е кой? Кой беше? Oracle 2, нали? Това е в новата база. Аз имам две бази. В момента имам два броя Oracle на моя компютър. Даже вижте, ако е тук пусна Task Manager-а, би трябвало да имаме, виждате ли, Oracle и Oracle 2. Създадоха се нови сервиси. Това е единия Oracle, това ми е другия. Така. Махаме го. Би трябвало на Oracle 2 и тук IP-то беше 192.168, колко беше? 43.50. 150. Добре. Какво се прави на терминала? А, ето го бе. А, порта е 1522. Да. Добре. Това са, значи, за хората, които ползват външна машина, т.е. ползват моя лаптоп за база, нали така, всеки от вас, може си, който има лаптоп, може си инсталира SQL Developer, да се закачи. IP-то, порта ще ви е 1522, SID-а ви е Oracle 2, и User 1, парола 1, User 2, парола 2, User 3, парола 3, то тези юзери имат DBA права. И с тях може да създавате нови. Тоест, все едно имате пълен достъп, реално съм ви дал. Добре, успяхте ли тримата човека да се закачите? Трима бяхте, нали? А другите локално имате база. Супер. Да, какво става? Значи Oracle по принцип е правен много юзери да се закачат към една и съща база. Единственият проблем е, че ако единия прави таблица държави и другия прави той таблица държави, няма да стане работата, нали? На един ще му даде някакви грешки. Затова по-добре всеки да се работи в негов си юзер. Иначе Oracle позволява и всяка база данни позволява, нали? Той е нормално, представете си един уебсайт. Единия докато чете новините, още 60 човека четат новини и един редактор добавя новини, нали? И това става едновременно. Тоест по природа базите данни решават въпроса с конкурентния достъп. И затова не е добре да се държите данните в един текстов файл. А в база, защото базата решава този проблем. Защото в текстовия файл, какво става? Единия докато пише, другия може ли да чете? А може ли двама да пишат? Друг път. Нали знаете какво става? Ако не вярвате, отворете един Word файл с Word и пробайте нещо да го правите. Той е заключен. Не става. Така. Приемам, че сме се закачили. Аз лично, аз съм с System at Oracle 2. Ще направя нов юзер, който се казва Наков, пак великата парола 1, която я ползвам навсякъде. И трябва да дам DBA права, защото или трябва насипно да дам отделните права. И сега вече мога да си направя New Connection, Наков at Oracle 2, примерно като име, Наков, парола 1, Save Password,
Тук няма да ги... При мен е localhost, ама при вас няма да е localhost, нали? Ако достъпвате моята база, трябва моето IP адрес. И това заработи така. Следващата задача, която ще правим, е да си направим таблици. Как става това нещо? Десен бутон, new table. Всъщност това е цъкачелския начин, нали? Да цъкнем, направим колонка от този тип, направим това, направим това. Другия начин е да пишем SQL. Няма да пишем SQL, защото е по-трудно. Казваме десен бутон, нова таблица. Как ще кръстим? Countries. Вижте, аз се пиша с малки букви, излизам от полето и той веднага минава на големи. Вече обясних, че в Oracle ползвайте за имена на колони, таблици и т.н. големи букви. Защото ако ползвате малки, това е разрешено. Но след това всички заявки, които правите, трябва да слагате името на таблицата в кавички. Все едно да кръстнете таблицата Select. Името на таблицата да съвпада с някоя служебна дума. Тогава, то това все едно в Java да направите променлива, която се казва for. Нали? Ще стане for или примерно int-int. Променлива int, която се казва int. Нали? Става конфликт на имената. И тогава в Java нямаме решение. Просто. А в Oracle славаме в кавички. И по този начин казваме, че това е идентификат. Добре, тук това са подробности. Дайте сега същината. Когато правим база данни, това важи не само за Oracle, навсякъде. Обикновено имаме една колона ID. Вижте как тя стана главни букви или може да ги изписвате. Тя няма да е от тип varchar, къв тип да дам? Я някой дето е бутвал бази. Къв тип да дам за ID-то, номера на записа? Значи, number, да, или в... тук има int. Number-а по принцип в Oracle, това е число, което е, казвате колко цифри да има преди запетаята и колко след. Един вид, това работи и за пари, и за всякакви типове. Да кажем, int, то е вид number. Аз лично обикновено слагам int, защото int има и в SQL Server, и в MySQL, и по-лесно се помни. Пък има и в C-Sharp и в Java, нали? Смисъл int-а си е int. Знаете, там от минус 2 милиарда до 2 милиарда. 2 милиарда е достатъчно много като брой записи, едва ли ще направите повече в вашата база. Нали? А така, и сега тук искаме тая колона сама да се увеличава. Някой, който е ползвал база данни, ще се сети за какво говорим. Нали? Като добавим България, то каже номер 1. Добавим още една държава, каем Франция, то ни дава друго номер, че 2. Аз съм го обяснявал това, както раждата са в България, дават 2 ЕГН. Ражда се друг човек, дават му друго ЕГН, друго число. Това се нарича primary key. Във всички бази данни го има. Абсолютно навсякъде. Номер на обекта. И тук отдолу, може би ще трябва да понамаля, цъкате в identity column, ето тук, и давате, че identity е generated as identity, което включва всъщност той auto increment. Автоматично да ви дава номерче. И това е за първата колона. Значи имаме колона ID. В държавите ще имаме втора колона, която е name. Това е името на държавата. Тя може да е от тип varchar 2. Ако сте направили базата да съдържа уникод, тогава базата ще позволи varchar 2 ще поддържа и кирлица. Иначе може да сложите един тип, който мисля, че е най-отдолу и се казва nvarchar 2. nvarchar 2. Той тип данни е string, който изрично му е оказано, че поддържа уникод. Значи, или при инсталация базата я правите кирилска, или тук изрично казвате, че тая колона е от тип поддържаща кирилица. N. Сега ще кажете защо varchar 2, а не varchar. Защото сме в Oracle света. Oracle на времето във всички бази данни е varchar, което значи variable sequence of characters. Тук винаги се задава и дължина, да кажем, казваме, че името на държавата е string до 100 символа. Не може да сложим повече от 100 или 20. Окей, ако е 20, тогава с United Arab Emirates може и да имате проблем да не се събере в 20 или някоя по-дълга държава. Така, not null означава, че няма да е null. Да кажем, тия две колони са абсолютно добре. Тук забрави да ви кажа, че аз цъкнах изрично primary key, т.е. казах, че това е key. Това означава, когато е key? Означава, че е уникална стойността и тя идентифицира записа. Както ЕГН-то е уникална стойност и поне теоретично не трябва да има хора с еднакви ЕГН-та. И когато знаем ЕГН-то на човека, знаем кой е той. Знаем
Това е ID-то. Може да има трима човека Иван Иванов Иванов в България, но те ще имат различно ЕГН. Тук е същата идея. Това е номера на запис. Даже, примерно, в Google може да, да ви се смени юзернейма, обаче акаунта си има някакъв си вътрешен номер на запис, който е някакво число голямо. И той не се променя с времето. Така. Значи, да обобщим. Правим таблица с име countries. В нея слагаме primary key колона с име ID от тип int. Втора колона от ето тук добавяме плюсче и слагаме втора колона, която се казва name и от тип nvarchar2, може и varchar2 от 100. Not null. За първата колона ID избираме identity и кликаме, че е yes. Само да го цъкна. Identity и кликаме второто generated as identity. Това е всичко, което правим за тая таблица. Може да цъкнем сега преди всичко това, да цъкнем ето тук DDL. Виждате ли това? И то ни дава SQL-а, с който се създава. Тоест всичко, което накликахме цък-цък-цък-цък с мишката, всъщност е еквивалентно на този текст. Тоест, ако ето това тук го копна, Ctrl-C, и просто го изстрелям, единия вариант е натисна тук ОК, okay, може да го направите, а другия е просто да дам cancel и ето това да го изплёкам, paste, и да го изпълня, нали? Ще се получи едно и също, нали? Разбирате? Което е нормално в програмирането. Повечето неща, които ви правите с цъкане, може да се направят с някакви команди. Това важи и в Windows, и в Linux, и в Oracle, и в MySQL, и в всякакви системи. Значи, примерно, ако създадете нов юзер в Windows, това, може, това всъщност изпълнява някакви команди. И сега аз ще създам базата, като изпълня това. Цъкнах го и то ми каза, само че тук резултата, май това второто трябваше да дам. Script output, е това второто. То ми каза, че създаде таблица countries. Давам рефреш ето тук. И в крайна сметка трябва да се появи тая таблица. Значи, в моя юзър, виждате ли, имам tables. Ако липсва, дайте му рефреш. Ако след рефреш липсва, еми значи не сте създали таблица. Или нещо сме объркали. Успяхте ли? Камита е по-нататък. Успяхте ли да направите таблицата? Добре. Супер. Как може да добавяме данни в таблицата? Цъкаме на data и тук може да даваме плюсчето. Плюсчето означава създай ми нов ред. И то ми дава скобки null, скобки null. Между другото увеличил съм много шрифта и затова изглежда толкова не се събира. ID-то не го слагаме. Това беше auto-increment колона. И си правим първата държава. България. Плюсче. Втора държава. Прямо Франция. Плюсче. Трета държава, тук си пиша, да кажем, ариме, примерно Германия. В момента, в който натисна е това commit changes, тогава тези данни ще влязат в базата. Или ще влязат, ако нямаме грешки. Сега да обясня, това е нещо за commit. Oracle е транзакционна система. Транзакция означава поредица от промени, която е една цялост. Например, в бизнеса транзакция означава прямо отваряне на банкова сметка. За да се отвори банкова сметка, трябва ми се създаде, да кажем, акаунт. Трябва да ми се попълни адрес, трябва ми се приложи сканирано копие от личната карта, трябва да ми се издаде IBAN номер и още 5-6 неща, нали? Или всички тия неща се случват наведнъж без грешка, или нищо не се случва. Базите данни, особено тия Enterprise базите данни, страшно много разчитат на цялост на данните. Тоест, да не може да имаш полунаправено нещо. Или е направено, или не е направено. Нали? Няма... Абе, детето полуродено. Нали? Или детето е родено, движи се, диша, всичко му е наред, или няма дете. Полубременно. Да, жената била леко бременна. Нали? Няма такива неща. И затова се ползват транзакции. Тоест, аз в момента му казвам, или добавяш и трите държави, или нищо не прави. И в момента, в който кажа плюк, отдолу в логовете, то ми казва commit successful. И погледнете отгоре то какво прави. Тук някакви саларите съм правил. Всъщност то направи три insert команди. Виждате ли? Както казах, че всяко нещо, което правите с мишката, в крайна сметка рефлектира в
команди. Такива на, за базата данни на езика SQL, който е езика, в който управлявам базата. И последната команда беше commit. След малко ще си говорим и за commit-а. И сега, ако дам рефреш, вижте, че тук се появиха едни ID-та, виждате ли? Откъде дойдоха? Да, бяха null, ние нарочно не ги попълваме, защото искаме базата да ги генерира. Даже и да попълним нещо, тя базата ще се генерира нови. Казваме така, така, така. Commit. И сега базата каза, ами пич, не мога да инсъртна стойност в identity колона. Тоест казваме, че тук не мога. Аз мога да кажа set null има ли? Може би дел трябва да. Добре, не, мога да сложа примерно 1-1-1. Commit няма пуска. Значи, интегритито на Oracle е много желязно. Тоест, той е правен да не ви чупи данните. Което при такива финансови системи, големи, където става про за пари, за такива неща е много важно. Тоест, както ви казах, не може. Прямо в банката е казано, не може да отвориш банкова сметка на лице, което не си е дал личната карта. Как се прави това в базата? Има една колона, която е лична карта, която е от тип BLOB, Binary Large Object, и да, там да кажем се слава PDF или JPEG, каквото и да е. И тя е not null. Ако не я въведеш, не може да се създаде запис. Чао, не може. Тоест, дизайнерите на такива системи, нали, това са някакви старши такива специалисти по информационни системи, те на ниво база не позволяват да се случват такива неща. Да се случват невалидни от гледна точка на бизнеса действия. И в това е една от силите на този Oracle, че не допуска, ако го ползвате по подходящ начин, не допуска да правите грешки. Сега това ще го изтрия и ще кажа commit. И в момента имаме три държави. Така, какво може да правим с тия държави? Може да пишем заявки, след малко ще погледнем. Наков е Oracle 2, Ctrl-A, изтривам го и казвам Select, само че съм на кирлица, Select, звезда, From, Countries. Тук мога да го напиша и с малки. Плок и излязоха трите държави. Това тук е SQL команда, на език SQL. Въпрос, че имаш? Звезда означава всички колони. Аз мога да кажа Select Name, From Countries и това избира само колоната Name. Мога да кажа Select звезда, което значи всички колони. From countries. Тук мога да ги подредя, мога да кажа Order by Name в обратен ред. Desk като descending. И в момента order така плок е явно Франция последна в плазмочен ред. Така. Това беше за държавите. Нищо особено. Пак обръщам внимание, че тук е малко генерация. Ако се опитаме да направим нещо, което е невалидно, представете си много дълга държава. Нали? Беше до 100. Слагаме нещо, което е много дълго, само за да ви покажа. Нали? Над 100 е. Казвам ОК. Okay. И казвам commit. И вижте какво става отдолу. Каза value too long. Вижте ли? Това е въпросното integrity, за което ви разказвах, че Oracle е много до крайност изпълнява тия изисквания за Database Integrity, т.е. не ви позволява да вкарвате невалидни данни. Ще видим това как се прави с констрейнти, с not null-ове, с разни такива неща. И то това е важи и за някои други бази, разбира се. Тук е до 100. Докато MySQL просто ще ви вкара парите 100 символа и ще ви каже готов съм. И другите ги губите. Голяма работа. Човека си е написал там. Примерно писмо. Отрязва го до някъде. Така, и сега ако това го поправя и го сложа примерно държавата САЩ, да кажем, сега ако кажа commit, мина успешно и стана 5. Вижте ли как прескоча едно? Това да не въбърка, това не е номерация, първи, втори, трети номер. Това число единственото му свойство е, че е уникално. Тоест, гарантира ви се, че ако имате 7 записа, тук ще има 7 различни числа. Те по принцип варят 1, 2, 3, обаче ако имате грешки, то се опитва да добави трети номер, гърми. Опитва се четвърти, гърми, пети, шести. При седми, ако успее, там ще остане 7. Това е свойство на тия auto-increment.
Това между другото важи и в SQL сервер, и в MySQL, във всички бази, които сте ползвали или ще ползвате. Сега, втората задача е да направим градове. Като таблица с градовете ще е по-сложна, защото тя ще има връзка към държавата. Тоест, ние пак искаме да сложим ID и name, обаче искаме да имаме и трета колона за държавата. Ако добавим държавата, представете си тук държавата да е трета колона string, тогава като сложим Пловдив в България, Варна България, нали? България ще се повтаря. И ако решим, че България искаме да я напишем с главни букви, трябва да оправим на много места, нали така? Това се нарича проблем с нормализацията на данните. Нормализирани данни означава, че един обект го има на едно място. Т.е. думичката България не я пише на 30 места в базата, само на едно. Което важи и когато програмирате, нали така? Ако имате повтарящи се неща, е хубаво ги извадите в метод, в константа. Спомняте ли с това нещо? Да. При базата данни се борим за също. И сега правим нова таблица. Нарочно ги правя много бавно и обяснително, за да може да работите с мене. Което за вас е най-добрият начин, защото ще ви мини през ръцете. Значи казваме десен бутон, New Table. И новата таблица ще се казва, да кажем, Towns. Градове. Таблицата с градове. Айде сега вие ще помагате. Какво да правя? Как да кръстя първата колона? ID. От какъв тип? Пак int, да. Би трябвало да е много подобно. Няма size, защото той е така. И цъкам primary key. Тоест по този начин казвам, това е уникално число, което не може да се повтаря, което идентифицира записа и т.н. Така, за да може, това, че го правите primary key, не го прави auto-increment. Защото primary key може да я представете с таблица с валути. И там пишем БГ на български лев. ID-то вече не е число, а е думичката БГ на. Или USD, United States Dollars. Тоест, това не е задължително да е int. Но в повечето случаи е число. И затова не винаги имаме identity column при primary key. Затова изрично казваме, че това е primary key и е identity. Е така трябва да излезе. Така, втората колона ще е името на града. Name. Да кажем, айде отново да я сложим nvarchar2 от гледна точка да е консистентно. Града е примерно до 100 символа, ще ни стигне. Not null. Може ли да има град без име? Не може. Другия въпрос е, че може да набием 6 интервала. Нали? Това не възпасява от всички ситуации. Или да сложим 3 удивителни за име. Нали? Това вече е въпрос на допълнителна валидация, която обикновено не се прави в базата данни. Прави се на ниво user interface, т.е. поленцето, където се въвежда, му слагате един регулярен израз. Знаете ли какво е регулярен израз? Едно с едни звездички, което казва, това трябва да е поне 3 букви, да кажем. Така, not null. И това е второто. Тук всичко е наред. Т.е. до тук имаме същото, което правихме за държавите. Трето, което ще направим, е тъй наречения foreign key, който ще окръстим към 3 подчертавка ID и то ще е от тип int. Така, обяснявам. Това е номер на държава. Т.е. ние ще въведем Пловдив и ще кажем Пловдив е в държава 3. А в другата таблица ще пише, че 3 е България. След това ще въведем Варна и ще напишем, че Варна е в държава 4. Да кажем, че 4 е някаква друга държава. Ще въведем прямо Мюнхен, той е в държава 17. И 17 в другата таблица е Германия. Това е нещо много базово в базите данни, което се нарича foreign key, външен ключ, т.е. ключ към друго място. В едната таблица имаме primary key, т.е. първичен ключ на български, в другата имаме външен ключ, foreign key. Може да, едната да има връзка към другата, а другата към първата. Дори таблицата може да има връзка към себе си. Това след малко ще го видим в HR базата. Там имаме employee и employee-то, т.е. работника, служител в фирмата, си има началник, който е ID на работник. И нали разбираш? Т.е. шефа на employee 140, Пешо, е employee номер 7, Иван. На Иван шефа му на номер 7 е номер 3, Гошо. А номер 3, Гошо, има null, няма шеф. Така че може и self-референция се нарича да се прави. Така, и сега, какво направихме? Направихме ID, name и country ID.
Следващото, което трябва да направим, са foreign key-овете. Обаче има един бъг и ако отидем да ги правим сега, няма да заработи. Затова първо правим таблицата и после редактираме. Бъга не е в Oracle, бъга е в ето, той е tool. SQL Developer, който най-вероятно е писан от индийския департамент, като го гледам колко е бъглив. Да, между другото, Oracle базата я пишат в UK. Това е един от малкото продукти, които ги пишат core ядрото, уния, дето първоначално са основали Oracle, нали? Те са вече пенсионери, чичковците сега, да не се заблуждаваме, към 60-така са повечето. Еми, да, защото 92-а година са били лидери на пазара и са били на нашите години. Мои сметнати, че сега са малко по-възрастни, но те пишат кадърно. Оттам нататък Oracle се разраства и имат един много голям отдел в Индия, който прави чудеса в не най-хубия смисъл. Така, след това отклонение, значи трябва да имате ID name и country ID. Така, правим ОК и създаваме базата. Още нямаме връзка между таблиците, след малко ще ви покажа какво означава това. Да отидем да създадем един-два града. Създаваме град София, който е от държава едно. Commit не стана. Защо? Защото... защото тук имаме един запис, който го добавиха, а той го няма. Тук е малко бъглив този тул. Вижте, аз давам плюс и добавям примерно Варна 2. И тук вижте, той ми създаде един празен, виждате ли? И сега ако натисна commit, той ще се опита да вкара е тоя и другия. Ама аз тоя не го искам, той е празен. В смисъл, той ми го предложи да създам още един, нали? Тук примерно слагам Пловдив, който е в държава 1. Аз и Варна съм го сложил в 2, ама то трябва да е в държава 1. Нали? И сега тук вече нямам един. Ако натисна табулация, то прави още един и вече къмита няма да тръгне. Вижте. Той къмит няма да тръгне, защото ви казва, тук не мога да сложа нъл. И в момента тая транзакция не е приключва. Тоест аз в момента съм почнал да правя нещо, но не съм го свършил. Както представете си, отидете в банката и казвате, искам си отворя сметка, уния почват. Ама дайте си личната карта. Аха, видели сте НАПО, добре. Ама айде сега попълни е това нещо. Къде живееш? Ама къв вид акаунт, нали? Минават 100 неща, оная лелката попълва 35 поленца и накая казва, приключи. И онова казва, егенето невалидно. Цако, сбъркал съм една цифра. Приключи. Друга грешка, нали? Ако не работи това нещо в транзакция, ще се случи така, че тя ще създаде частично акаунт. Тоест, ще имам банкова сметка, но няма MyBan. Това не е окей, нали? За никоя банка. Или всичко. Така. И тук пак така са го направили. Така че аз изтривам това и казвам commit, той път мина. И имаме град 3 София, 13 Варна и 14 Пловдив. Виждате, че не вървят последователно. Не е нужно. Това са уникални номера. Това не, но не са 1, 2, 3. Така. И всъщност в държавите имаме България 1, Франция 2, Германия 3. Али ще създадем сега един немски град, примерно Мюнхен. Мюнхен, който е от държава 3. Някой път пише 33, натиснах тройката веднъж. Не сбърках. Просто той е индийска му работа. Commit. И така. Обаче въпросът е следния. Какво ме спира да създам град в държава минус 1. Град Менте в държава минус е това. Commit. Отговор, ами нищо не ме спира. Все още нямаме връзка. Да, защото нямаме връзка върху трая. Нямаме тъй наречения foreign key constraint. Тоест, ние имаме таблица, която е число. Това можеше да бъде населението на този град. Там може да си напиша каквото си искам, нали? То не знае, че това е ID. Аз ще го изтрия ето този. И сега отиваме да създадем... Изтривам го. Отиваме да създадем връзката между двете таблици. Значи в Towns цъкам Edit. Тоест, таблица с градове. Някой успява ли да прави с мене или ви е трудно? Да, правим. Добре. Towns. И имаме ID, Name и Country ID. Само че тук като цъкам, се сменят някакви неща, няма ги сменяме. Отиваме в Constraints. И вижте какво има. Едното е Primary Key Constraint.
който казва, че не може да имаме два града с номер 3. Един вид. Това е уникалност по първичен ключ. Най-важното свойство на първичния ключ е, че няма повторения. Първичният ключ не винаги е число. Аз ви давах пример с валутите. Primary key на долара може да е USD. Трите буквички. Нали? На валутите три буквички е идеален primary key. Лошото е, че като добавяте валута, трябва да измислите трите буквички. Нали? Не може да ги генерира само. Така. И сега. Тук добавяме от плюсчето New Foreign Key Constraint. Ето това. Нова връзка. New Foreign Key Constraint. И ето тук, тук ни се появява някакво име. TownsFK1 не е най-доброто име. Това е с едно Program 1, Application 1, сещате ли се? Не е най-умното име. Аз ще го сменя. Towns Countries FK. Тере. Каква е целта на това име? Ами да покажа за какво служи. За какво служи той е Foreign Key? Ми той е връзката между градове, държави, Foreign Key. Вижте, името долу-горе. Защо не е хубаво да му дадете смислено име? Защото след това, като ти даде сървъра грешка, insert failed FK1, хори го търси. А ако ти даде грешка insert failed, защото FK towns countries failed, ти знаеш, връзката между country и town е фейлнала, значи най-вероятно се опитвам да вкарам невалиден град. Т.е. град в несъществуваща държава. Така. И сега, тук трябва да избера таблица. Схемата е еднаков. Това е юзера в базата. Нали, при вас може да е юзер едно, може да е някакъв друг. Таблицата ми е държави. Значи, града реферира държави. И тук те казват по кой constraint в държавите, ами по primary key на държавите. И тук вече избирате country ID, т.е. това е коя колона от локалната таблица, от towns, към коя колона от другата таблица. Трябва да се получи ето тази картинка. Значи в таблицата градове, пак да кажа, създадохме new foreign key constraint, сменихме му името. И казахме, че той е foreign key, реферира countries и всъщност свързва country ID-то, последната колона от градовете, с ID-то на град. И това, ако го видим като DDL, е всъщност ето това. Промени таблицата, добави constraint с ето това име, който се отнася за колоната country ID и тя трябва да съдържа число, което реферира ID-то на country. Или с други думи, за да добавя, ако в тая колона напиша 7, то държава с ID 7 трябва вече да съществува. Това му казвам. Освен това, тая колона, както виждате, е задължително, което означава, че не може да имаме град, който не е в никоя държава. Това не винаги е така. Нали? В случая с градовете е по-скоро правилно. Нали? Но ако е примерно блок имаме кой е собственика на дадена публикация, може да нямаме собственик. Това е гест публикация. Няко. Добре. Тега. Натиснах Escape. Чудо на чудесата. Ще трябва да го повторя. Айде сега по-бързичко. Отиваме в Constraints. Даваме плюсче. New Foreign Key Constraints. Towns Countries FK. Така, тук избираме Countries, Countries FK, Country ID, ID. Готови сме, стигнахме до това да е преди малко. Окей. Създадохме Constraint. Всичко е наред. Constraint беше, то това не е тук, беше създаден. И сега се опитваме отново да създадем, примерно, Менте град в държава, ето тая. Commit. И той път гърми. Вижте какво казва. Само че тук имаме един запис, дето не трябва да го имаме. Commit. И той път каза Integrity Constraint. Нарушихме Integrity Constraint. NACOV.countries.fk е тук едно ръс съм изтървал, както виждате. Така, violated parent key not found. Или с други думи ми казва, ти имаш връзка между
държави и градове. Ето тая държава, дето се въвел, не съществува. И сега мога да си направя, примерно, Каспичан, който е от държава 1. Натиснах 1, то написа 11. Това е бъг в SQL Developer, не в базата. Плюк, готови сме. Може да добавим, примерно, Плевен в държава 1. Приема го. Но ако добавим, примерно, Варна в държава 24, ще ми каже, че няма такава държава. Integrity violated. Нали, схванахте идеята? В countries, тук казвам не идея да записваш, в САЩ, номер 5, може да добавим, то при вас може да не е 5 САЩ, нали? В смисъл, тая номерация не ви гарантирам, че е еднаква. Примерно, добавяме Нью Йорк. Това е просто друг едитор. Като дабл кликнеш, е това и излиза другия едитор. Това е за да може мултилайн, многоредово съдържание да вкарваш. Това беше в държава 5. Плок. Супер. Дайте се добавим още няколко града, за да може да си правим и заявки. Примерно Атланта. Отново е в държава 5. И примерно Нюрнбърг. Не мога да запиша. Е в държава 2 ли беше? Германия. 3 беше Германия. Във Франция беше 2. И примерно Лион май не се пише така. Ма приеме, че е така. Е, стана. Държави, градове. Айде сега малко. Направили сме базата. Е това, което не сме гледали сега. Цъкате на модел. Ето тук. Той е тап. Трябва да сте с новия SQL Developer, четворката, защото он е, дето идва с базата. Вградение е стар и това с модел го няма. Бавничко е доста, но вижте какво се появи. Имаме таблицата, едната, другата, имаме и връзката. Ето тази връзка казва, че имаме foreign key. Даже ако го дабъл кликнем, ми дава информация за този foreign key и казва, че всъщност Country ID референсва ID в другата таблица и тук са всичките му настройки. Успяхте ли да стигнете до тук, бе? Да. Айде, аз ще дойда. Мога да помогна да видя. Добре, повечето от вас успяха да направят това нещо, да вкарат някоя друга държава, е тук в дейта, да вкарат някой друг град, да го завържат за държава, видяха, че ако сложим преонлайн, Лионче в град 225, това не го приема и камита не тръгва. Това, обратното на камита е rollback, ето това нещо, означава отказвам се от промените или отказвам се от транзакцията. Или представете си, отивате в банката, почвате да се отваряте сметка, цъка-цъка, попълвате разни документи и накрая те ви казват, ами имате всъщност 5 лева на месец такса. И ти казваш, не, чао, няма отварям сметка, нали? И он я натиска rollback, отказва. И всъщност всички действия в купум се връщат назад. Нали? Това е идеята на, по принцип на те наречените транзакционни системи. Както е на банкомата. Или теглите пари, взима ви от сметката и ви дава банкноти, или нищо не се случва, не може на средата. Нали? Не става. Хем си изтеглил парите, хем не ти е отбелязано сметката, или пък по-лоша вариант. Отбелязано ти е сметката, че си изтеглил, ама не ти е дал банкноти. Нали? Еми, принципно не би трябвало да се случва. Сега това, че... Така... И сега, какво имаме нататък да правим? Направихме табличките, няколко думи за типовете данни. Значи, number в Oracle означава, че това е число. Той има precision и scale. Тоест, колко общ брой цифри и колко от тях са дробни. Примерно, number 7-2 означава 7 цифрено число, между които първите 5 цифри са за цялата част и другите 2 са за дробното. Примерно, за пари, number 10-2 е много добър вариант. Що? Ами, защото левовете са до 2. Всяко сме в някакви държави, дето има до хилядни от стотинката, от лева, нали? То как трябва да се нарича? Абе, до хилядни. Нали, ще трябва да направим number 10-3. Varchar означава променлива дължина.
Сега ще кажа тебе, защо нямаме стринг като в C-Sharp? Ами нямаме. Стринга в C-Sharp е всъщност целоп. Обаче това е скъп обект за базата. Защо? Защото базата представлява поредица, представят си хард диск. С хард диск какво представлява? Или един файл. Представлява поредица от байтове, нали така? И всъщност един ред от базата е някакъв брой байтове, да кажем 500. Първият ред е 500 байта, вторият ред още 500, третият още 500. Ако имате 1000 реда, имате 1000 по 500. Изтривайте третия ред, познайте какво става. 500 байта празна. Що? Що другия вариант, представете си при 1 гигабайтов файл, какъв е другия вариант, ако изтрим първия ред? Всички ги преместим, за да запълним дупката, нали така? Познайте дали така прави Oracle. Няма да е, няма да е, ще е бавно, нали? Той какво прави? Ами слага дупка. След това добавяте нов ред и он ви казва, тук има място, чакай ще го сложи там, нали? Тия неща точно как работят не е толкова важно. Въпросът е, че колоните в Oracle и в, по принцип базата данни имат фиксирана дължина. И затова ви, когато задавате стринг, ви казвате стринг до 100 символа. Или стринг до 20 символа. Тоест задавате максималната дължина. Или другия вариант е да сложите CLOP. CLOP обаче, знаете ли какво означава? Това означава все едно да прави по един файл за всеки стринг. Тоест не вкарва стринга вътре в примерно 100 байта, а казва, че това е стринг 6000. И стринг 6000 в една друг файл пише на коя позиция е стринга. В смисъл по друг начин се управляват тия CLOP-и и са много по-бавни. Много по-бавни като перформанс, като скорост на работа. А една от задачите на базата данни да е бърза. Защото, само ще ви дам един пример, в момента judge системата на софтуни почва да страда вече от перформанс проблеми. Защо? Ами защото има 2 милиона събмита. Всеки събмит, нали, знаете, 2 милиона пъти някой е изпращал задача за проверка. Всяка задача има по 7-8 теста, които са екзекюшени. Значи в таблица с тестове има 20 милиона записа. 20 милиона, нали. Всеки от тях има там резултат, какво се е случило и т.н. И след това аз искам да кажа на преми класиране за това състезание. В него имаме 500 юзера. Тия юзера се свързват през една таблица към състезанията и се филтрират. След това оттам се свързват към тест събмишените. От тях се взима резултата и от този резултат се взима най-голямото, за да видиш колко точки имаш. Това нещо се сортира и т.н. И всъщност се обработват около 200-300 милиона записа, за да ви излезе класирането за едно състезание. Няколко стотин милиона, дори милиарда записа. Представете си по 500 байта, колко байта се прочитат от хард диск. Нали? Груба сметка. Сега, има оптимизация, има кеш, има какво ли не. Но става просто, че колкото по-голяма става базата, толкова повече стават важни тия неща да се ползват по правилен начин. Примерно индексите. Индекса означава, че можеш да търсиш по-бързо от линейното. Какво означава линейно търсене? Казвам, намери ми всички градове, които започват с буквата S. Първи начин. Минавам през първия, ти с S ли започваш? Да. Взимаме да. Ти с S ли започваш? Не. Пропускаме те. Нали? И ако има 1 милион записа или 10 милиона записа, колко операции ще направим? 10 милиона. Нали така? Втори вариант, намерим всички от София. Ако имам индекс, имам един друг файл, който пише в София са. 7, 8, 112, 114, 120. Това е индекса. Нали? Казва ти ги точно кои са. Сложно е, не мога да обясня за 5 минути, но бях тръгнал от типовете данни. Значи във всички бази данни имаме общо взето число, текст и дата и binary object. Това са основните типове. Числата може да са няколко вида. Int, което е да кажем число там от минус 2 милиарда до 2 милиарда или 64 битов int варианти много. В SQL сървъра има прямо бит, което значи точно 0 или 1. Number scale precision разказах. Втория вариант са текстови данни. Текстовите данни са някакви такива с променлива дължина, има и с фиксирана дължина. Char от 5 означава точно 5 на брой букви. Не може да са по-малки. Ако вкарате ABC в char от 5, то ще ви запише ABC интервал-интервал. Затова char не се ползва, ползва се varchar. Това значи string с променлива дължина. Защо не се ползва CLOP, което е дълъг string? Обясних. Дългия string
пази данните не в текущия ред, а някъде на друго място. И когато го аксесвате, ви трябва още една операция да отворите другия файл или другото място, където се четат, където съдържа реалната стойност. И работи по-бавно и някои операции изобщо ги няма за large object. Blob, това е binary large object. Например, картинка от базата данни, PDF документ, за някакви такива неща се ползват. Друг е въпросът, че за картинките е дълга темата. Аз препоръчвам да ги пазите в файловата система, т.е. на хард диска, а не в базата. И така има различни видове дати в повечето бази. Например, дейта е ден и час. Има примерно само дата или само час, или понякога има и различни други неща. Примерно, ако инсталирате spatial, т.е. географската част на Oracle, почват да се появяват такива географски операции, като точка, многоъгълник, линия, сещате ли се, геометрия някаква. Примерно, представете се една географска карта, ти питаш, намери ми най-близките три града до София. Нали? Това е операция вече в базата. И това е друга тема. Има и такива неща. Аз съм ви дал основните типове. Те са тези. Там в списъка може да видите, че е малко по-дълъг, нали? Когато създавате таблица или редактирате колона. Списъка ето тук е малко по-дълъг. Но общо взето са тия. Сега date, пък decimal е вид number, int е вид number, float е вид number, long row е нещо като blob, не знам какво е, national char varialing, това е нещо като n-char, n-var-char 2, това е string unicode-ски. Тук има много видове стрингове, много видове числа, много видове, сега timestamp е вид дата, u-row id е това вече едно дълго идентификаторче наред, но това са основните. Уния географски, дед ви ги показах, те ги няма тук, защото се инсталират допълнително по някакъв начин. Добре, с тия толкова. Аз вече разказах, че в Oracle трябва да правите в uppercase идентификаторите, т.е. таблици, колони, индекси, primary key-ове и такива неща. Auto-инкремента се появи в версия 12, т.е. нямаше го доскоро и там се правеше една голяма гадост, която се нарича sequence плюс trigger. Няма се занимаваме с това. Да кажем, че този период сме го пропуснали за доброто на човечеството и програмистите. Сега една голяма особеност е, че в Oracle няма разлика между празен string и null. Което на вас може да не ви направи впечатление. Само да кажа, че в C-Sharp и Java има разлика между това да го няма обекта. Т.е. не можеш да кажеш null.length, защото ще даде грешка. И да го има обекта и да е празен. Защото ако кажеш празен string.length, ще даде 0. Ако кажеш null.length, ще даде exception. Огромна е разликата. И тук то ти вкарва null. И когато кажеш, дай ми всички градове, които нямат описание, ти кажеш, дай ми всички градове, където описанието е празно. И то ти връща празен лист. Защото трябва да кажеш where is null. Абе, това е разлика спрямо други бази. Ако не сте ползвали други, някакво го обяснявам толкова. И така, няма да се задълбаваме. Искам да ви покажа разни други неща. Работа с редактиране, commit, това, че добавяш поредица от записи и наведнъж ги commitваш, това е нещо много типично за Oracle. В другите бази данни се ползва един режим на работа, който се казва auto-commit. Примерно MySQL също поддържа транзакция, т.е. поредица от команди, които се изпълняват групово. Обаче там е включен auto-commit-а, т.е. ти като кажеш вмъкни запис, то го вмъква и веднага натиска commit. Все едно е той бутон, тук commit changes е автоматичен. Това е във всички други бази, с които аз съм работил. SQL Server, MySQL, да кажем MongoDB и подобни. Там е auto-commit. Тук не е, разказах го, показах го, даваме напред, създадохме градове, създадохме и е тоя foreign key, видяхте, че си беше малко играчка, но повечето от вас го направиха. Така че продължаваме напред. Това нещо се нарича E-R диаграма или Entity Relationship диаграма. Entity това е таблица. Кайме. Град, фактура, държава, домашно, нали? Това е Entity, обект от реалния свят. А Relationship е връзка. Примерно връзката между студента и домашното. Кой е? Оунъра на домашното е студент.
И всъщност ти не можеш да имаме примерно с Автони.bg, не можеш да имаме домашно, което е без автор. Защото на ниво база това е забранено. Ако аплодваш домашно, знаем кой е юзъра, защото ти първо трябва да се логниш да качиш домашно и ние ти слагаме юзър ID-то. Всеки от вас има юзър ID в Softony.bg, някакво номерче. Когато аплодвате домашно, ви се слага в таблицата с домашно. Примерно за коя тема, foreign key към лекциите, от темата знаем коя е, кой е курса, кой е курс инстанса, оттам знаем кой е курса и така нататък. Тя е доста голяма нашата база. Може би 300 таблици или нещо такова. Големичка. Сега, в първият момент може да звучи плашещо. Леле, 300 таблици. Не, това е една малка система, 300 таблици. Средна, айде да не е малка. Малка е 10 таблици. Но в реалния свят имаме много. Представете си в един завод, който произвежда коли. Ме не са 3 таблиците, не са и 30. Нали, само елементите по спирачната система сигурно са 40 таблици. Оттам нататък производствения процес, качеството, доставчиците, данъчните истории, фактурите, служителите, техния работен ден, цената, производството, quality контрола. Значи това са огромни системи. Аз съм работил по една така, като бях в Щатите, наистина беше огромно. Огромно. Там произвеждаха медицинско оборудване за Siemens и таблиците, понеже не можеха се съберат на една диаграма, всеки си изважда 20-30-40 по които работи, прави си диаграма само с тях и си я печата на принтера и си я лепва там до работното място, за да може да се ориентира. Защото когато са много, винаги помните. И се чуеш, а сега как да изкарам това? Аха, тук юзера си има профил, в профила има тема, в темата има не знам си какво, там има дали къв ма езика. Аха, значи трябва да взема от там езика, да бръкна в таблица с езиците, да му преведа съобщение, да му го плъкна на екран. Някакви е такива неща. И така, биолепвахме foreign key, видяхте кой излиза, минавам просто през слайдовете, само да покажеш как може да се нарисувате диаграма. Сега, тая диаграма беше автоматично нарисувана. Защо? Защото той показва таблицата и връзките, свързаните с нея таблици. Това не винаги е така. Така че можете тук от менюто Data Modeler, Import Data Dictionary, само ще го покажа на бързо файл. Data Modeler, това е плагин за SQL Developer, който обаче в тая версия е част от него. Иначе е плагин. И може да кажете Data Modeler, Import Data Dictionary. Какво означава въобще тая дума Data Dictionary? Това са метаданните. Data Dictionary, това е тая част от базата данни, която съдържа информация за таблиците и за данните в базата. Метаданни се нарича още. Тоест там пиш какви таблици имате, какви юзери имате, Цялото е това нещо от ляво, дето излиза, е част от Data Dictionary. Нали? Тук пише кои са юзерите, във всеки юзер, Гошо 1, 2, 3. А, това някой от вас го е създал. Нямах такова. Се вижда кои са му таблиците и т.н. Така, значи аз много се отклоних. Data Modeler, Import Data Dictionary. Закачам съм за NACO Fedora цела 2, да кажем. И се изваждам от база данни, да кажем Scott. Казвам Next. Това е една база данни екзампъл с 4 таблички. Си селектвам тия 4 таблици и казвам направи ми диаграма. Той чака и ми прави диаграма. И всъщност се вижда, че в базата данни Scott има ето тези таблици. Има някаква бонусна система, има служители, които работят с някакви департаменти и ето това е някакъв пример. Сега тук може да се едитват, не знам точно как става, обзето е дървенко. Ако някой е работил с SQL Server, ще каже, ама защо диаграмите не са живички? Смисъл, в диаграмата да промениш и директно базата да се промени, ами, защото не са го направили. Смисъл, няма. Може би в Oracle 14 ще го има вече. Или в SQL Developer новата версия ще го има. Така,
Продължаваме още малко напред, защото искам да стигнем и до Java и до другите неща. Това го направихме и сега стигнахме до езика SQL. Езика SQL, малко заявки съм ви направил. Няма да го научим целия, няма как да го научим за 2 часа. Може само да се запознаем долу-горе какво представлява това. SQL езика съдържа команди. Ние както видяхме имаше някакви insert, имаше create table, имаше drop, нали, команди. И с тях се описва какво искаме базата да свърши за нас. Прямо може да кажем, селектираме, това е една сложна заявка, относително сложна, която ми казва селектирай всички департаменти, т.е. отдели във фирмата и колко хора работят в тях. От департаменти, групираме ги там по не знам си какво, за всички департаменти с поне 5 човека и ми ги подреди по брой хора. Това ако го изпълним, само че трябва да го изпълним върху база данни HR, каквато аз майче няма, защото създадох хора цела 2. Добре, значи все пак ще трябва да се закача към хора цела, не 2. Спомняте ли си в началото, деца закачихме към HR? Би трябвало и ви, които нямате локално. Значи, user HR, парола HR. Сида вече не Oracle 2, Oracle. Тест, конектнахме се. Супер. Така. Минаваме към нов раздел от днешната тема. И тя е езика SQL. Нали така? Ще работим върху ето тези таблици. Да ги разгледаме първо. Имаме държави. Държавите са в някакъв регион. Регионите са Европа, Америка, Азия и Среден Исток и Африка. Тая фирма си е разделила света на региони. В тези региони има държави. Всяка държава е в един от тези региони. Например, Бразилия е в регион Америки. Нали, Франция е в регион Европа. Така. В тези държави има отдели. Примерно, отдела администрация е в някакъв локейшън. Локейшъните, това са адреси. Те са в някакъв регион, те са в някакъв град, в някакъв регион. Това е базата данни, която имаме. В локейшените има департаменти. Всеки департамент си има шеф, който е employee. Май трябва е така да го дам. Ще нещо преувеличаване. Не мога да го дам. Всеки employee си има началник, който е също employee. Примерно, Пешо, началника му е Гошо, Пешо, който е номер... айде сега да видим, Нанси, която е номер 108, нейният началник е номер 101, Нина. На Нина началника е номер 100, Стивън Кинг. И Стивън Кинг няма шеф, той явно е баш шеф. Дале. Отделите също си имат ръководител на самия отдел. Примерно, Пешо е ръководител на отдел разработка. Гошо е ръководител на отдел продажби. Шеф. На отдел... Модела е красив тук. Да, модела е красив всъщност. Хем е малък, хем обаче има доста завъртяни неща. Ето това е. Е, това е модела, с който ще работим. Навързани са, вижте, 2, 4, 6, само 7 таблици са. Региона, в региона има държави. Опа, нещо... Нещо с увеличителът се сгафих. Регионите имат... Един регион има много държави. Примерно в Европа има Франция, Германия и т.н. В Германия има 3 адреса. В тези адреси има департаменти. Всеки департамент си има шеф, който е employee. Всеки employee си има шеф, който е друго employee. Всеки департамент си има ръководител, който е employee. Всеки служител е на някаква длъжност, да кажем програмист или да кажем QA или някаква преомладши sales. Имаме job history, всеки служител във времето какви длъжности е заемал. Примерно пише, че служител Пешо, да кажем employee 107, от 7 септември 2007 до 8 декември 2010 година е бил на job ID junior developer в Департамент Development София. След това се е преместил в Пловдив и е станал просто девелопър.
След това се е преместил в друг отдел или в същия отдел и е станал senior developer. Нали? Това е HR, типична база данни за организационната структура на едно предприятие. Нали? Един завод или една софтуерна фирма, имаме служители, те си имат длъжности, във времето длъжностите се променят, служителите си имат, сега ще видим, тук е интересното е, че си имат заплатите, както променихме преди малко заплатата на този Стивен, ако си спомняте, има отдели, ето отделите са финанси, да кажем, счетоводния отдел, производство, това е за някакъв завод, както се вижда, нали? Ритейл сел, нали, ритейл сел, е софтуерна фирма, не продаваме на дребно обикновено. Това е за завод, за някакво предприятие. Добре. Така, в тая фирма сме, ще занимаваме с SQL. Исках само да ви покажа това, Select на SQL-а. Една по-сложна заявка, тя е малко по-дълга. Изпълняваме през конекцията HR и всъщност какво даваме? Даваме всички отдели, които имат поне 5 служителя в тях, сортираме ги по служители в намаляващ ред и печатаме името на отдела и броя служители. И това всъщност съединява две таблици. Ще видим как става. Всъщност служителите са ето тук. Отделите са ето тук. Във всеки служител пише в кой отдел работи. Ето, например, тия петимата работят в отдел 100. Който отдел 100 ето той. Даже между другото, вижте тук как са направени. Не вървят 1, 2, 3, а вървят 100, 110, 120, 130. Просто така е направен primary key да се върти. През... Инкремента му е 10. Инкремента му е 10 и може да се променя. Точно така. Добре. Първо, ако някой иска да пише с мене, успяхте ли да се закачите за базата HR? Да. HR. Не тая, дето си правихме преди. Да, HR. HR. Така. Може да имате локално. Ако я нямате локално, би трябвало да е в тая конекция, нали? User HR, парола HR, тук се пишеше IP-то на Наков, което беше, къде беше, бе? Ако ползвате моята машина, ето това, и тук ORCL, и порта 1522, това за хората, които ще ползват моята база. User HR, парола HR, IP, порта е 1522 при мене, защото аз съм го сменил, и базата е ORCL, не ORCL 2. Та, която беше в началото. И само трябва да дадем име на конекция, примерно HR@nakov-laptop. Това е HR базата на Наков на лаптоп. Вече сме в нея. Тая ще е дисконектна. Намалявам малко. И продължаваме напред. Сега разгледахме базата, долу-горе ви показах какви данни има. Първото е да селектираме всички държави. Как го правим? Select звезда from countries. Значи, select звезда from countries. Може да ги пишем и с малки букви. Те първо минават на главни и така. Това първото бутонче означава изпълни го и ми върни таблица. В другото бутонче изпълни ми и върни текст, нали? Това е малко грозничко. Това се ползва за скриптове от сорта на create table, ти казва table created, нали? Не е таблица. Обикновено първото. Звезда означава дай ми всички колони. Ние може да кажем select, само че как да го направя тъй, че да го виждате. Сега ще опитам да направя нещо. Може би ето така. И с увеличителя, май стана, бе. Вместо звезда, аз мога да кажа Select Country Name. Пак казвам, малки главни букви, няма значение. И то ми Select на тая колона. Или мога да кажа Select Country Name, запетая Country ID. Те не го наричат ID, а Country ID. Името на таблицата ID. Такава има конвенцията. Плюк, селектираме две колони. Или мога да кажа Select Country Name, аз, в кавички, държава. И така променям името на колоната, виждате ли? Или мога да кажа име на държава. И това име на държава излезе ето тук, нали? Така, нещо имам два увеличителя едновременно. Става интересно.
Да кажем така. Продължаваме нататък. Какво може да направим друго? ID-та, това го показахме. Може да кажем where. Where означава ограничи. Тоест, пак да почнем с select звезда. Select звезда from countries. Казвам, ама дай ми не всички държави, а всички държави, които, дай ми държавата, която има country ID BR. Where country ID равно на апостроф BR. Стринговете са с апострофи. Сега нищо няма да ми даде. Защото е case sensitive. Сещате ли се? Ето така ще ми даде Бразилия. Или мога да кажа, дай ми всички държави, които започват с БР. Значи ще кажа, дай ми държавите, които приличат на патърна БР процент. Процент означава 0 или повече букви. Тоест всичко, което започва с Б. И това ми даде какво ми казва това, бе? Нещо съм объркал. Правилна е заявката. Дай ми всички държави, дето имат like B процент, или примерно мога да кажа or country ID like или примерно country name like примерно ch процент. Започва с ch country name. И ми дари China. Или ca трябва да даде може би Канада. И така нататък. И не мога да кажа всички, които съдържат буквата А в себе си. Процент А процент означава има някакви букви, след два има някакви други букви. В регулярните изрази е точка звезда. И то ми ги даде. След това мога да кажа подреди ми ги по някакъв начин. Order by примерно country name. Същото, само че сортиране. Или мога кажа наобратно, върнати. Къде се ползва това? Ми представете си, правите web приложение, нали? Искате да покажете новините. Ами select звезда from новини. Или искате да покажете домашните, които е предал даден юзър. Ви знаете кой е юзър, защото той като се логни, му взимате юзернейма. И казвате select звезда from домашни, where, owner, равно на и слагате юзернейм. Така, ви нещо бързате да си ходите ли? Какво да ви покажа още? Това го минахме. Order by ви показах. Ето това не съм ви показал. Fetch next 3 rows. Ако искате да вземете първите 3 реда, познайте за какво ви трябва. Ми за пейджинг. Първа страница първите 10, втора страница от 11 до 20. Нали сте го виждали това? В web е много типично. И Google, като търсите, да, на странички, нали? Тогава това нещо кажеш. Fetch next 3 rows only. И това ще покай първите 3. Или ще покай първите 5, да кажа. Плок. Даваме го. Това записва. Супер. Оттам нататък да ви покажа още някакви неща. Съединения. Това е много интересно. Имаме държави и регион. Значи искаме да покажем всички държави. Тръгваме от тук. Показваме ги. Това са държавите. Да, няма, тук пише регион 2. Аз не искам да излеза 2, искам да излезе прямо Европа или Азия, нали? Да излезе вярното. За целта трябва да направя from countries join regions. Съединявам региони. Така е грешно, що не знае по какво да ги свържа. И казвам on countries.countryid равно на control интервал. Натискаш то да autocomplete. Regions. Само, че не е това. countries.region.id. Така. И то ги съедини. И сега ми казва. Бразилия, Бразилия. Това са от първата таблица колоните. Ето тези трите. А това са от втората. Нали така? Представете си, имаме първата таблица. Обяснявам какво значи съединение. По принцип в база данни. Имаме първата таблица и нейните редове. Нали така? Имаме втората таблица и нейните редове. И ние правим съвпадение на ето това с това. Виждате ли? Тук е 3 и тук е 3. Тоест, не искаме да съединим таблиците. Един вид за реда, където е регион 3, да намерим съответния ред от другата таблица, който е регион 3.
Нали? Съответствие. Това се нарича в базата данни съединение или join. Сега, при джойнването, ако имаме таблица без регион, трябва да дадем не join, а да кажем left join. Това означава, дай ми всички кънтрите отляво, а отдясно ми дай техния регион или празно, ако няма. Тук не знам дали е уместно. Мисля, че няма държава без регион. Но ако има null, нали, регион, ако не е задължително, има null, да излязат. Това е left join. И мога да кажа right join, т.е. покажи ми отдясно всички региони, а отляво държавата, ако я няма null. Или мога да кажа full join, което ще направи всичко. Сега, може би, добре, стига толкова за джойните и може да ги правим с селия си. Може да кажем countries C, regions R и казваме C.region.id равно R.region.id. Какво направихме? Нали, то се вижда долу горе. Сложихме alias, за да можем тук по-кратичко да пишем. Нали, го зацепвате. Това се нарича join съединение. Толкова, групиране няма да учим, по-сложни заявки няма да учим, само на кай, че SQL може да прави чудеса, доста сериозни заявки може да се случват. Виждал съм лично заявки над 1000 реда. Ние правихме 5 реда заявка, нали? Над 1000, т.е. може да кажем селектни от тая таблица тези, пък вземи най-големия, пък сега него го намери в друга таблица, пък в трета, нали? Може си представите, че един юзър е записал някакви курсове. Курсовете имат инстанции. В инстанциите има теми. В темите има домашни. В домашните има един или повече събмишени. Във всеки събмишен има една или повече проверки от друг юзър. Искам да видим кой е юзъра, който е проверил най-ново домашни в курса по бази данни. И ще стане сложна заявка, нали? Защото има много пъти join, много пъти where, max, е такива неща. Не е нещо много сложно, нали? За 2-3 минути опитен програмист ще го напише това нещо. Неопитен, може би повече. Така, как вмъкваме? Направо ще го копна, че не ми се пише. Ще вмъкнем в таблицата с департаменти. Ето го. Данни. Ето, искаме да добавим нов отдел. Как го правим? Казваме къв селект бе. Ctrl A, Ctrl V. Вмъкни ми в департаменти в тези три колони. Department ID, Name и Location. За Department ID, понеже тая база HR е от стария Oracle 11, там няма auto-increment колона и се ползва sequence. Вижте какво е sequence, само да ви покажа. Sequences, виждате ли някъде? Ето ги. Това са нумератори. Sequence е нумератор. И Department Sequence всъщност в момента е стигнал до 330. И аз като вмъквам, казвам на нумератора, дай ми ново номерче. С едно регистъра за ЕГН-та. Дай ми ново. То ми прави ново ID. И го вмъквам за ID. Тоест, тук не се ползва auto-increment колона. Казвам на премий нов отдел, продажби Бразилия. В регион 2800, който съм видял, че тук 2800 ми е Бразилията. Някъде имаше ето. В Сао Пауло. Казвам insert и ми каза един role inserted. Отивам в департаменти, refresh, няма го. Защо го няма? Някой може ли да се сети? Вмъкнахме ред, обаче го няма. Не сме направили commit, ето. Правим commit-а, правим тук refresh. Brazil Sales, его бе. Сега ли са появили, го имаш преди малко? Да. Появи се най-отдолу. Добре. Как правим update? Ами нещо такова. Казваме промени департаментите, смени ми Бразил Селс на Бразил, намери ми Бразил Селс на Бразил Селс and Manufacturing. Казвам така. Трябва да тръгваме ли? И накрая казвам commit, само че
А тук нямам точка и запетая. Когато имаме поредица от команди, а не само една, ги разделяме с точка и запетая. И тук казвам един role updated и commit complete. Сега ако дадем рефреш на тая таблица, се вижда, че Бразилия, новия отдел, който добавихме, си е сменил името. Това е за апдейта. Може да направим апдейт и след това rollback. Сега ще ви покажа. Плок. Всички, които са започнали на 2 януари, на 2001 година, им сменяме старта, че е 2 януари. Само да цъкнем на employees. Hire date да ги сортираме по... Ареме. Как се сортира по... Ето го. И той Алекс е почнал 2001 на 13 януари. Ние му казваме аз Мениса, един role updated, refresh, стана на 2 януари. Казваме rollback, малко ве обърках преди малко, но няма значение. И тая промяна, която направихме, се върна на обратно. И той се стана на 13 януари. Старата стойност. Тоест rollback, а когато ние започнем да променяме нещо, се създава нова транзакция. И или трябва да я къмитнем, или трябва да я rollbackнем. Rollback означава да натиснеш и този бутон. Commit означава да натиснеш този бутон. Или по-точно бутона изпълнява тая команда в текущата транзакция. Delete-а, нищо особено, delete-ваме и казваме where. Сега може да кажем из three from departments, из three ми всички департаменти, без where. Не казвам кои департаменти, всички. Това е естествено шофелне. Защо? Ами защото департаментите си имат служители, които са закачени към тях. Има dependency, не можеш да изтриваш. Тоест, няма как да изтрия София, ако не изтрия всички банкови сметки, създадени в София. Нали? Няма как да изтрия служителя Пешо, ако той е шеф на Гошо. Първо, Гошо трябва да получи нов шеф и тогава може да изтрия Пешо. Ако Пешо е шеф на някакъв отдел, първо, този отдел трябва да получи нов шеф, разбирате ли, има връзки в базата и те не могат да се нарушават, така че не може да трите тук така. Но можем съвсем спокойно да изтриме всички локации, които се намират в Италия. Вижте, това се нарича вложен селект. Той е селект сам по себе си, намира ID-то на държава Италия. Ще го пусна само него, маркирам го и натискам изпълни. Това е ID. ИТ е ID-то на Country Italia. Случай не е число, е чар. И казвам изтрий ми всички градове, които се намират в Италия. И то трябва да изтрий там Верона, не знам си какво. Каза две roles deleted. Locations. Refresh. Италия няма. Отивам тук, натискам, просто пиша rollback, защото не сме приключили транзакцията. Нали, говорим, че в Oracle всичко е с транзакции. Изпълнявам rollback. Отивам на локейшъни, рефреш, опа, появи ми са Рома и Венеция. Нали? Защо ми? Защото аз ги бях изтрил, ама никое изтриване или вмъкване не е перманентно, докато не кажете commit. Така е в Oracle. Работи с транзакции. Транзакционна система. Така, е това упражнение няма да правим. Така, върху него, но тук в интернет, аз пък съм закачен на другата мрежа, това линк ще съдържа около 50-60 задачки, които може да мините, ако ви се учи Oracle. Много е приятно направено, защото има задачите, условието. Примерно, изведете служителя, който получава най-голяма заплата. И отдолу има и решение. И така може да учите. Така, две думи за POSQL и накрая да мина за... Това ще го мина много набързо. Какво е POSQL? Ами разширение на SQL езика, с който имаме програмна логика. Примерно цикли, масиви, а не масиви, цикли, проверки, променливи и т.н. По-добре ви го покажа. Какво правим тук? Декорираме променливи. Променливата AID е от тип, типа данни на е тая колона. Дали? Тая таблица има такава колона, тя си има тип, най-вероятно число, от същия тип. Или може да кажем, дефинирай ми променлива, която се казва CLOP, която се казва result от тимето CLOP. Все едно правим един стринг. И целта на тая, на този код, аз ще окопна, е, това е процедура вече на езика PLSQL. Programming Language for SQL. Нещо такова се превежда. Така. И вижте, това е процедура. Все едно тук казвам, разреши сървъра да печата съобщение. Тук дефинирам някакви променливи. Все едно, var,
String S, String Result и т.н. Това е курсор. Тук казвам, че ще правя for cycle по резултата от този select. Нали, един select връща много на броя редове. Искам да направя for-each на тия редове. Всъщност, какъв е резултата направо, ще ви го пусна. Първо да го видите. Изброява всички хора с запетайки. Всички емплоита са запетайки. ID-то им и в скоби името. Това е целта. Това нещо не можеш тук така с SQL да го направиш, защото няма оператор с единими множество стойности с запетайка. String.join няма. Или поне, може се направи, ама с малко хакове. Така. И всъщност, какво правя? Това е старта. С едно на C-Sharp така. Нали? Да ви го преведа малко на C-Sharp. Това declare е с едно var секцията. Така ли, с едно декларирам променливи. Begin end. След това казвам, отвори този курсор и направи ми for each за всяко employee. Издърпа employee в тия. Ако вече няма employee, exit. Ако не е null резулта, добави запетайка, т.е. началото резулта е null. Абе, за да няма излишна запетайка в началото. И добави към резултата, който е един string, добави поредния. Просто пример, няма да учим целия език, да видите какво означава PLSQL. Това е език, на който може да се правят логика, която е вътре в базата. Примерно може да се направите процедура, отвори нова банкова сметка, която приема първи параметър, лична карта, втори параметър, не знам си какво, трети не знам си какво. Като резултат, тая процедура изкарва IBAN и още 2-3 неща. Примерно. Може да се правят много големи неща. Имам един колега, който това работи за Световната банка. В UK взима сериозна заплата и пише такива гадости. И писа ги 7-8 години и се отказа, но това си е професия. Така. Друг пример. Процедура, която приема параметри и разменя заплатите на двама служители. Логически глупост, нали сега да размерим на пешо и на доша заплатите. Но идеята е, че това не може да направите с SQL заявка. Тоест, защо? Защото ви трябва да прочетете старата заплата, да я обновите и след това да обновите на другия заплатата със старата прочетена. Нали сещате, като разменяте две променливи, едната променлива намазва другата, нали така? И нямате лесен начин, затова може да се направи с процедура. Аз ще направя процедура, ето тая. Сега няма да влизам в детайли. Процедурата приема два параметъра. Тук има стара стойност. Прочита старата стойност, старата заплата на първия служител. Слага в първия служител заплатата на другия служител. И накрая апдейтва другата заплата. Ако всичко мине както трябва, комит. Ако нещо се щупи по пътя, той комит няма да се изпълни. Като се стигне до енда, ще се ролбекне автоматично. Ще се ролбекне. Стартираме го това и он е вика, направих процедура. Сега ако отидем тук в процедури, ще видим, че имаме вече ето тая процедура. Имаме ето тук и тя има някакви параметри, виждате ли? Тоест, освен таблици, в базата може да имаме и процедури. Как викаме тая процедура? Ами просто казваме изпълни ето тая процедура Exchange Salaries и размени на 108, само да си взема два емплоита, на 102 и на 206. Нали? Това са първите двама. Единия взима 17 000, другия 10 000. Размени ми на... Само ги забравих. 102 и 206. И он я вика, готов съм. Рефреш. 10 000, 17 000. Още веднъж. И трябва да се върнат в начално състояние. Нали? Виждате, че се промениха тук. Просто пример, че що е PLSQL, нямаме повече време. Нали искате да довършим? Искам да покая връзване с Oracle и с Java и с C-Sharp. Това е за PLSQL-а. Тия неща може да ги викате после от Java и от други неща. Идеята им е, че може да правите много сложни процедури, които правят нещо по... Сега ще кажете, защо не го пишем на C-Sharp, ако пишем в базата. Две основни причини. Първата е бързина. Ако трябва 10 милиона записа да ги изтеглим да дойдат в C-Sharp-а, нещо да ги направим и да ги върнем обратно в базата, познайте дали е бързо. Нали? Няма да е бързо. Ако това е вътре в базата, те работят вътре. Те не пътуват по мрежата. Нали? Така. Втората причина – security. Какво правим? Лелката, дето натиска бутона «Откри банкова сметка» и е дадено правото да вика процедурата «Откри банкова сметка».
Обаче няма правото да вика процедурата промени баланса в сметка. И по този начин Prime User, който е лялката на гишето, и тя има само три права. Има три бутона в нейната система, има на ниво база да вика тая процедура, другата и третата. Чрез съвкупност от такива неща може се осигури security на голямо сериозно приложение, и то на ниво база, или с други думи, ти си програмист, разбирач си, обаче нямаш достъп. Нали? То, що? Защото имаш паролата на тая лялка, която може да прави първо, второ, трето. Нищо повече. Представете си, ако това беше един MySQL и ти просто даваш достъп до базата, лялката пуска един workbench, влиза в базата, дава едит на нейния акаунт и се добавя две нули към сметката и от 5000 лева стават половин милион. Нали? Сеща се в големи, такива не става. Така, две думи за Java. Java знаете как се ползва, аз ще пусне едно IntelliJ IDEA и ще ви се свържа с Oracle. Как става това? Ами, Maven не знам дали сте ползвали, тя, които бяха в тех модула, ще им е много познато. Това е Package Manager. Създаваме нов проект през Maven, аз ще ви го създам ASL от нулата. Слагаме Java 8, защото Maven е тъпо парче и въвръща на Java 5 by default. След това използваме неофициалното репозитори, защото Oracle заради лицензни причини нямат Maven библиотеката за достъп. Абе, достъпа става през едни JDBC драйвери. Значи за всяка база има драйвери. Примерно за MySQL има MySQL-ски драйвери. Това го правихме май, нали? Някой правил ли го е? Там с Spring имаше едно упражнение. Така, май само един в залата. И всъщност dependence-то е OJDBC7, Oracle, Java, какво бяха, Database Drivers за Java 7 и версия 12.1 за Oracle 12.1. Това е всъщност 12C е 12.0, а пък 12.1 е 12C с едно R2 издание, Service Pack 1. Както е, слава се това в пома и се появяват нещата. Просто чакам да зареди, затова си ползвам времето да, и да разказвам. Тук е направено, аз ще го почна от нулата, File New Project. И в Project-а даваме Maven. Това означава, направим проект по Maven, само че тук ще се изключа вече и ще се включа на някаква мрежа, дето има интернет, защото трябва да теглим от интернет някакви неща. Група ID, примерно Example и примерно все там какво ще напиша Example, Oracle, Java, Example, NAT, защото майче. За да ми е различен, Oracle, Java, Example. Наков, Finish, в този джам. И сега създадох нов празен джавешки проект, който е работил с Java и с Maven, ще му е доста познато. Е, в този файл pom.xml се записват те наречените dependency. Тоест аз си навръзвам тук разни библиотеки. Тук трябва да дам Enable Auto Import, за да може като променя POM-а автоматично да се презаредят разни неща. В него слагам, първо променям Java-та да стане на Java 8. Иначе Java-та е на версия 1.5, не ме питайте защо, някаква мега тъпотия. Но е така. Оттам нататък дефинирам това репозитори. Това репозитори не е официалното, защото Oracle нямат официално, защото Oracle не са open source. Нали? MySQL е open source, безплатен. Oracle е с парички и не е open source. И драйверите му не са с парички, но не са и open source. И сега някакви хора, само ще ви покажа какво е това нещо, от което ще теглим. Да, някакви сектанти, не знам си какви, които изобщо не им показа закона, защото те вярват само на Божиите закони, предполагам. Какво става, бе? Да, ето тези са хоснали нелегално драйверите. Сега ще кажете защо въуча да ги теглите оттам, нищо ти е по-лесно. Иначе трябва да отидем, да се регистрираме в Oracle, да ги изтеглим. Те ще дадат един zip. От zip-а трябва да изкараме един jar, трябва да направим една lib папка, да сложим jar-а, да го инкуднем в клас пътя. А в другия случай, просто слагаме, благодарение на тия приятели, които са направили нелегален Maven репозитори, в който имат всичко на света. Не знам всъщност дали са те или най-вероятно е техния админ, а те вероятно не знаят какво се случва. Просто е на техния сервер. Така, и в момента това като го написах, това dependency идва от това репозитори.
Може да го видите. То, това репозитори съдържа всякакви софтуери от кой ли не. И всъщност се появи ето този файл. Борбата беше ето тая библиотека да дойде при нас. Всичко до момента го направихме само за това. Това са драйверите. Това, или тая библиотека мога да ви я дам на една флашка, да се я плъкнете във вашия джавашки проект и да се я добавите в клас пъти. Нали? Това е втория вариант. Но по-добре да дойде от интернет, защото е някакси по-нормално. Нали? Така, в 2016 година. От тук нататък си правим нов файл. Примерно, такъв ден, не нов файл, а нов Java клас в main, Java, ето тук, джавашки клас, примерно Oracle Example. Абсолютно празен клас. И в него правим public static void main. Плок. И сега трябва да се свържим към Oracle. Това става с едно нещо driver manager.get connection. И тук слагаме connection string. Сега няма го пиша цялото, защото е дълго. Ще попрепиша от тук таме. Първо това клас for name зарежда драйвера на Oracle и ако го няма, дава exception. Тук трябва да кажем throws exception, иначе трябва да правим едни try catch до разсъмване. Абе, тук казваме, ако има грешка, изплюя на конзолата, вместо да я обработвам ръчно. Така. И след това казвам, опитай се да се свържиш към тук и казвам try, за да може импорт на класа ще дам. Това можех ли е така? А, мога на фулскрин. Така, какво казвам? JDBC Oracle TIN означава името на драйвера, TIN драйвера, localhost е адреса, 1521 порта, Oracle, user HR, parole HR. Познато ви, нали? Или тук е да кажем IP адреса на NACOV машината. Да кажем и порта 1522, нали? Така. Кой беше IP адреса? Хуре. Мога и така да го направя. Така, ако го направиш, ще свържи по мрежата за порт 1522, юзер HR, парола HR. Тук какво стана? Някаква скоба ми липсва. Отварям тая, затварям. На мейна. Да. Сега това, ако го стартирам, просто ще видя дали ще закачи. Или ще даде exception, или няма да даде exception. Нищо не каза, или май каза. Притеснявам, че се позабави. Аре бе, пич. Ще го спра. Да, нещо. Ами да, аз нали се откачих от тая мрежа Softonit 2 и вече IP адреса ми не е тоя. Ще се върна към localhost и Oracle. Просто така. Пускам го е тук. Ако нищо не каже и приключи, значи се е закачил. Нали? Ако има някакъв проблем, например грешна парола, няма да успее. Сега това try в скоби означава използвай този ресурс и когато приключиш, му дай close, т.е. затвори connection. Това е като using в C-Sharp се пише using и в скобки нещото. Тук ми казва, че е невалидна паролата, виждате. Тоест доказахме, че наистина се закачваме към базата. Първа стъпка е да се закачим към базата. Втора стъпка или следваща стъпка е да си направим statement и в този statement, ари бе, правим statement. Това е с едно SQL команда. В този statement казваме изпълни ето това. Като изпълним ето това, връща result set. Може да ви е подобно познато, ако някой го е писал на PHP. Нали? Там казвахме изпълни тая команда и то връща поредица от редове. Там връщаше курсор ли, как се нарича. Result set ли, не мога ви кай как се нарича. И след това, какво се прави? Ми прави се един цикъл и се казва докато има следващ ред, нали? Представете си, правим заявка. Нещо като дайте направо тая същата заявка. Select звезда from employees. И това връща. Е, ади бе.
Закачи се, бе, пич. Къде си? No. Е, как ми губи времето? HR еднаков лаптоп. Ама аз трябва съм... Аз бях през мрежата до сега. Обаче се смених IP адрес, сега ще се закача локално. Хубаво. Добре. И казвам, ако има следващ ред, вземи го. И той идва. И в цикъла си тегля данните от този ред и ги печатам. След това казвам resultset.next. Той отива на следващия ред. Аз си вземам тия данни, ID, first name, last name и ги печатам. След това казвам следващ ред и така нататък и така нататък. Get int, get string и това е начинът да си вземете колона. Това какво прави? Взима тая колона и ви връща int. Get int. Get string, взима тая колона и ви връща string. Нали? Същото го има за дата и за другите типове. И всъщност целият код е нещо ето такова. Стартираме го и всъщност ще си получим резултатите. Нали? Тия са вече от базата. И как може да добавим? Ами ще слагам командата insert, примерно. Долу горе това е. На най-общо ниво. Значи, за да ползвате Oracle от Java, ви трябва драйвера, демек е тая библиотека, OJDBC7121DRDR, то там според версиите има 100 версии на тая библиотека, според версиите на Oracle, според Java, пък не знам си какво, което може да го направите пресмейван от това неофициално репозитори, от тия хорица, които те имат между другото всички библиотеки по света, на Adobe имат, на Oracle, на IBM, на кой ли не. Представете си като DataBG или там сеща се. Има още 5-6 такива. За Mundacom и подобни. И второто е това едва. Е, това е dependency. Това го правихме за да сме на Java 1.8, защото ако не сме на Java 1.8, ето това трай с копките не работи. И трябва да правим изрично close и т.н. Но това е целият код. Имате ли въпроси? Да добавя данни, да вмъкна нещо. Да. Е, сега ще го направим. Ето тук, след селекта, ще направя insert into ID countries. Вмъкни в държавите. Направо ето тук ще... Чакаме, имахме ли insert тук някъде? Нали имахме някъде? Да не го пиша от нулата. Е, това ще го сложим. String SQL insert равно на... Ще го изплёкам това. Добре, че имаме IntelliJ IDEA, защото направим го по умен начин. Иначе трябваше да славам тия неща. Така. И тук ще сложим SQL insert. Имаме ли Сао Пао в департаментите? Select звезда from departments. Brazil Sales and Marketing имаме. Ами хубаво, ще имаме още един, нали, ако заработи. Не е проблем. Стартираме го това нещо. Run. Аз казвах execute. Само, че не трябваше execute query, а execute update. Мисля, че се пишеше. Защото execute update-а връща число, аре бе, връща int, колко реда е добавило. А другото връща таблица. Само че аз като направя insert не връщам таблица. Но въпреки това, то ще заработи. И вече трябва да е заработило. И ето го. Сега ще кажете, ама защо не дадох commit, сещате ли се? Защото Java-та, когато се свърши, слага auto-commit. Тоест казва след всяка команда pre-commit. Просто го прави. Но това го добавихме от това, от Java-та. Даже би трябвало и кирилицата да заработи. Когато базата ви е на кирилица, тя Java-та винаги е на кирилица, защото е уникодска. Базата няма неуникодски стринг. Изобщо не съществува такова нещо. Сега ще кажете, добре ли, ама
Как е, ако искам това да го въведем от конзолата, примерно? Нали? Тук се слага едно въпросително и после се казва на тоя SQL инсърта, то се прави точка, казва се prepared statement ps равна new, не, равно на connection точка prepare statement от SQL insert и после се казва ps.set е нещо, се добавяше някакъв параметър set array, аха, set string, не, set string на позиция 0 пешо и се казва ps.executeupdate. Сега малко по-сложно го направих. Тоест казах, добави ми въпросително. И това въпросително, името е пешо. Това се нарича параметризирана заявка, нали? Това не е заявка, това е заявка, която съдържа параметър. И после на долния ред му казах, сложи на този параметър нулевия наброй пешо. Всяко го инсъртна би трябвало да сложи нов департамент пешо. Явно не можа, защото почват колоните от 1, а не от 0. Явно първи е, първи не е нулев. Абе, май пак не можа, защото... Пъде да знам какво стана. А, защото тук има един апостроф повече, виждате ли? Така. Next out, въпросително. И тук какво казва? Не всички променливи са байнати. Е, не ми се занимава сега. Може да се прави. Може би почва от 0 все пак, не от 1. Invalid column index. Добре ли? Нали имам един наброй параметър? Prepared SQL insert. Сложим на първа позиция. Execute update. Не мога да се сети какво гърми. Казва ми, че не всички параметри са байнати. Все едно имам повече от един. Not all variables bound. А, то май се правеше така. Две точки. Примерно стра. И после се казваше. Бе, май с въпросителна беше. Забрал съм го, бе. Добре, не мога. Целия... Може да се прави с параметри. Другия начин е да кажем просто ето тук пешо. Обаче тогава имаме шанс за SQL injection, ако се сещате. Което е много неприятно. И... Run. Няма се занимаваме. Така, угасяме. Последно, Visual Studio, как се прави от C-Sharp цялото нещо. Ами, от C-Sharp малко по-напред отиваме. От C-Sharp е малко по-лесно. Добавяме това dependency, Oracle Manage Data Access. След това отиваме в App Config и слагаме connection string. Защото иначе, абе, слагаме ето е Oracle. Казваме, че е в localhost на порт 1521 базата Oracle ще разглеждаме под този идентификатор и правим нещо подобно на предходното. Сега ще ви го напиша. Само той е да запали File, New, Project, Arive. Конзолно приложение, примерно read data from Oracle.
Най-нормално, празно, конзолно приложение имаме. Static Void Main, дара. Това, което правим, десен бутон, Manage New Get Packages. Това също екзекютва команда, само че на езика Windows PowerShell. Между другото, отиваме в Browse и казваме Oracle. И инсталираме официалните драйвери, тук обаче вече са от Microsoft, не са хакерски. Познайте защо, защото Microsoft поддържат концепцията за лицензи. Ебе, на Oracle проблема им е, че това не е open source и има license agreement. И като кажеш сега install, това ще кажа, а искаш да го инсталираш ли? Окей, ще го инсталираме и сега ще ти даде лиценза и ти ще съгласиш. Обаче Maven няма такова нещо. Няма лиценз, защото той, там хората асимват, че всичко е open source. Ари бе, мисля, че в момента върви по мрежата това нещо. И затова Resolve Actions to Install Packages. Добре, какво се случва? И ми май чакаме. Какво стана, бе? Майче, чакаме. Ари бе, интернетът ли не работи като хората? Има интернет, бе. Добре. Ари, пак отиваме тук и казваме install. Така. Manage NuGet Packages. Отиваме тук и пишем Oracle. Ето 60. Една минута не отговори той. И затова не даде грешка. Oracle. Цъкаме. Излезе. 283 килобайта install. Казвам ОК. И сега, ако имаме късмет. Ето, download. The download. No data received in 60 секунди. Тъпак, бе. Добре. Това, което ще направим, е, ще затворя solution-а. Нещо има проблем с интернета. И ще направя следното. Recent, къде беше, бе? Recent solutions. Ще дръпна нещо. Всъщност, това е пакета, който ползваме. Oracle Managed Access, който е всъщност ето това нещо. Това е библиотечка, която идва от Oracle. Oracle Managed Access, тук са някакви неща, които ги дърпаме през Packages Config. Ето вижте, тук ми даде License Agreement. Това има проблема на Oracle. Че имат лиценз, това не е open source, ти трябва да се съгласиш, че това е комерциален софтуер, дъра. И какво стана тук, бе? Да не би да е, щото го дадох на нов ред това. Билд, ребилдна се. И какво правите? Отваряте connection и казвате Data Source е това Oracle, което е в AppConfig-а. Или да кажем, ще го сложим Oracle-Nakov. Това е името на алиаса. Oracle-Nakov. Тоест, Data Source-а се казва по този начин. Детайлите за него се описват ето тук. Казвате localhost, порта и Service ID-то. Това ви е познато. Юзера е HR и паролата е HR. Казвам отвори конекцията. През тая конекция създай командата select звезда from employees през конекцията. Напреми reader, изпълни тая команда и върни reader. Тук го наричат reader, това е result set. И по друг начин може да се нарича. Докато има следващ ред, прочети го и отпечатай данните за него. От този ред прочети employee ID и го касни към int. То връща object и ти можеш да го направиш на int. Прочети ми string first name, string last name и т.н. Ctrl F5 и би трябвало това нещо да заработи. Сега ще кажете, ама има ли Entity Framework? Отговорът е да, има, но си е малко по-сложно. Но има. Значи Oracle имат един
една добавка плагин за Visual Studio, с който може да се ползва. Нали? Знаете какво е Entity Framework? Има го. Е, тук има описание как се работи. Имат си Code First поддръжка, Model First поддръжка, всичките варианти. Абе, явно с интернета имаме малко проблеми и затова е, преди малко не сработи. Добре, че има проекта готов направен. Значи, но винаги, когато работите с база данни, дали от PHP, дали от Java, дали от JavaScript, свързване, отваряне на конекция, по някой път тая стъпка я няма, защото като се свържете директно отвора на конекцията, изпълнявате команда, командата връща нещо, на което може да му казвате, дай ми следващия ред. Правите цикъл и си кълвете данните. Това е нормалният начин. Това сме го правили в PHP в тех модула, правили сме го от Java в тех модула, след това от... Да, достатъчно. След това от C-Sharp не го правихме по този начин, правихме го с Entity Framework, което доста улеснява нещата. Тук има обяснения как можем да си направим цялата тая история. Да си добавим конекция, да си добавим някакви процедури, някакви неща. Инсталират се разни работи, дългичко е. Тук има разни картинки, които по незнайна причина ги скриват и трябва изрично да ги покажете. Но, както се вижда, имате нормалното линко мапнато към Oracle-ската база, т.е. смисъла на Entity Framework. Добре, мисля, че това ми беше за днеска. За упражнение бях предвидил да си го напишете, да си го повторите този код на вашия компютър, но няма толкова нужда. Имате ли въпроси, неща, които са ви останали неотговорени и неразгадани? Говорихме за Oracle, голяма база за големи проекти, скъпа, малко по-сложничко се работи, факт. Там юзери, като направиш юзер, трябва да дадеш права, не е by default. Видяхме SQL Developer, това е безплатния тул. Има и други такива тулове, само че са платени и така. Примерно има едно TOLD, T-O-A-D, като жаба. Жабата му викаме ние. Той е много хубав тул за Oracle, но е платен. Видяхме SQL езика, там е много да учите, само изпълнихме няколко команди. PLS SQL езика, може да ви се наложи някой ден, може и да не ви се наложи, зависи в каква фирма ще попаднете. В Microsoft и в другите бази също има. В Microsoft има Transact SQL. В другите бази също има Stored процедури. В MySQL има Stored процедури. Мал се пишат for цикли вътре в базата, if-ове и т.н. Видяхте долу-горе как се докопваш до базата. Начина по който се свързваш с Oracle не е много по-различен от начина по който се свързваш с MySQL или с SQL сервер. Казваш драйвера, казваш connection string-а, кой ти е сървъра, кой ти е порвата, кой ти е юзера, кой ти е паролата. След това казваш, изпълни тая команда и си вземаш ред по ред резултатите. Така че това е, надявам се да ви е харесало. Ще ви кача запис на това нещо, може би утре, защото тук няма свестен интернет. Най-вероятно на моя блог ще го сложа. Както и той екзампъл и не е екзампъл и няма. То всичко е, всичко, което съм ви показал вътре в слайдовете. Така че, щом нямате въпроси, имаш въпрос, да. Видеята от лагера, какво правим? Най-вероятно ще ги качим някъде. Ти откъде ги имаш?